Отче святий и праведний, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител. Погледни на нас през жертвата на Божия Син, погледни на нас през кръвта на Исус и молимете, помилвай ни, защото сме човеци, които всеки ден в много неща се грешаваме и прости ни, Господи Исусе, вярваме, че Ти си тук дошъл със Своя Дух, че Ти си между нас и с нас и в нас, Души Святи, и Ти се покланяме, триединни Боже, Отец, Син и Святия Дух. Молиме Те, Господи Исусе Христе, да ни дадеш Твоята благодат, защото без Твоята благодат не можем нищо да сториме. Ние Те молиме да ни изобличаваш, да ни поправяш, да ни ръководиш, да ни утешаваш, да ни насърчаваш, да ни изцеляваш. Действай с много различната си благодат между нас, Господи, и слава да бъде на името Ти. Ние Те молиме да бъдеш милостив сега, особено към тия, които пострадаха от наводненията и са останали без дом. Господи, милост за тия хора, смили си за тях. Моля Те, употреби управниците, и нека да влезнат в Народното събрание благословени от Тебе човеци. Мартин Димитров, благодари на Те, благодари и на църквата, че сме се молили за него и той е в Народното събрание избран само от лично от човеци, не от партията. И за това особено Ти благодариме, че такива хора влизат в Народното събрание управлението на страната и за това Те молиме и за министри, управници, издигай човеци, които имат страх от Бога, за да не вършат безобразия и да не водят страната към гибел. Господи, всички виждаме, че нещата не са такива, каквито трябва да бъдат в църквата и че великолепието на Твоя дом е пресечено, съсипано от атеисти, от антихристи, от лъжи христи, от лъжи сестри, лъжи брати и така нататък. От предатели, доносници, ние Те молиме, Господи, да очисти църквата си, да осветиш църквата си и ония, които са за наказание, да бъдат изобличени, да не се крият, да не се маскират като фарисеите, но да се покаят, за да не погинат душите им. Ти знаеш, Господи, че в църквата се вмъкват и магиосници, гадатели, врачки и други хора, които се представят за Божи пратеници, лъжи пророци и затова Те молиме да ги изобличаваш директно, както изобличи магиосниците в Ефес и те се покаяха и изгориха книгите си пред краката на апостолите, така и в България магиосническите книги, окултните боклуци да бъдат горени и унищожени, за да се отвърне Божия гняв от България и от църквата Ти. Господи, помогни ни да очистим домовете си от всичко това, което е мерзост, което Ти не одобряваш и от което се гносиш. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Души Святи, да ни ръководиш с небесна телевизия, с сънища, видения, откровения, чрез много различните си дарби и служения в църквата и църквата Ти да бъде като воинство с хоругви, да се разпръснат нечестивите от църквите Ти, от народа ни, Господи, слава да бъде на името Ти, благодари ми Ти поклон на святото Ти име, свята Тройце, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Така, може да седнете, ако има някакво откровение, да бъде изповядано, да не се притеснява. Кажи, Бой. Какво видя? Печка, печка. Печка, печка. Още една печка. Защото ли е тук? Тя е символ. Топлинка трябва да има в църквата, между хората. Тая топлинка се получава. Сестра Мария, къде отиде? Тук е. В
техната там група. Святия Дух е говорил, аз го вярвам, че от Святия Дух, другите могат да не го вярват, но аз го вярвам. Докато не престанете да мислите, че сте по-праведни от другите, вие не можете да се обичате. Разберете го. Докато не престанете да мислите, че сте по-праведни от другите. Евангелистите мислят по-праведни от православните, по-праведни от Калония, пък по-праведни от сектантите, по-праведни. Какво сте по-праведни, бе? Грешници. Грешници. Ще видим колко сме праведни на съдния ден. Ще лъснат там греховете ни и се чудиме какво да правиме, как може, ама какво става, ама защо така. Много млади хора и възрастни хора са депресирани. Ние ще се молим и за Магдалена, 7 годишна, за Раница, 7 годишна, за Дечица на година и половина, за Теодор на няколко месеца. Какво става с тия деца? А нападения, демонични нападения? Как става така в домовете на християните да има нападения? Става, защото се занимават с неща, които Господ се гноси. 18 глава, 10 стих, Второзаконие. Всичко това, което вършат тия човеци, те са, какви пише там, гоносни пред лицето ми, казва Господ. Магиосници, гадатели, врачки, естрасенци и какви ли не още други, са гнусни пред лицето на Бога. Бог се гнуси от тех. И ние ги внасяме техните откровения, писания в интернет, отваряме телевизията, гледаме разни буклуци. И между другото, вчера нещо търсих да видя за времето телевизията и гледам някакви вампири, някакви чудеса там. Дечица, нали, отварят вратите и ходят на гости по домовете. Направили се на вампири. И Хелоуин. Празник на мъртвите. Какво значи това? Ами тия, които го празнуват, са духовни мъртвци. Те са духовни мъртвци и плашат децата. Направили се с черепи, с отзъбили се, страхоти. Човек като го гледа да се оплаче. А без това ли се успокоите децата? И в същото време по телевизията върви някакво предаване, голема част от хората и млади, и възрастни, и деца са депресирани, защото изведнъж се смени времето. От това ли са депресирани? Вас нещо вълнува ли, че е паднал снег? Децата се радват, ура, снег! Снег ще се пазарят. Това не ги притеснява децата, че е паднал снег. От друго се притесняват, от тия депресии на... От тия атаки, защото майките главно се занимават с окултизъм, ходят по врачки, ходят на църква, ходи и на врачка, ходи и на изповед и после отиват приходжи. Приходжи, християни, приходжи, отиват да им баят там и да им леят куршум. Добре, сега ще изпеем една-две песни и днес имаме да разгледаме трета глава от Евангелието според Йоанна, което е много сериозна работа. Аз съм слушал проповеди, върху които казват дори да нямаше Библията, дори да нямаше четирите Евангелия, ако имаше трета глава от Йоанна, достатъчно би било хората да се новородът и да се спасат. Но това не е така. Това е лъжа, която се говори от амвона. Вижте ни колко сме, какви откриватели сме. Ако нямаше нужда от Библия, нямаше да има Библия. Ако нямаше нужда от четири Евангелия, нямаше да има четири Евангелия. Такива твърдения са лъжа. Третата глава си е трета глава, говори се за новорождение. Но не може само с новорождение да се влезне в небето. Това също е измама. Щом си новороден, нямаш проблеми. Щом си новороден, край, нямаш проблеми.
Защото Исус казва, не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезне в Небесното Царство. Не всеки. А кой? А он е, който върши волята на Моя Небесен Отец. Той ще влезе. И още нещо казва. А който устои до край. Защото може да си новороден, може да си кръстен и аз знам, сигурен съм, имам откровение за хора, които са били кръстени Святия Дух, които са говорили на чужди езици и не можаха да влезнат в Небесното Царство. Преминаха си и отидаха, дето не трябва. Отидаха, дето не трябва. Защо? Защо са били предатели? А предатели няма да видят лицето на Бога. Имало е причина. И затова трябва много да внимаваме на себе си, да не би заедно с Библията да се намериме там, където не трябва. Един свещеник там в Орландовци с Димчо говори глупости и той му казва, ей, ще се пържиш в Афана. А той казва, какво от това? Аз съм тлъстичък и ще си попържа малко. Предполагам, че вярва в прераждане. Защото Дънов, като му казва, ще отидеш в ада, той казва, какво като отида в ада? В ада, Бог праща хората в ада, за да ги научи да разсъждават. А нема нужда ние да ходим чак в ада, за да се научим да разсъждаваме. Али сега да разсъждаваме? Бог праща човеците, душите им в ада и там те се учат да разсъждават. А пък аз ви къде, но ако отида в ада, там ще си пея. Не знам дали ще може да пея сега. Сега не знам ако може някой да го види къде е Дънов и как пее. И какво ще пее, как ще си пее в ада. Не става така. 570-та песен Сърце не дей тъгува, Исус е твой баща. Всичко кажи Исуса. Исус е твой баща, сълзи да се леят, не дей, не дей, ропта, някъде не забравя, той своите Красна и намерена.
Понеже не слушаха израелтяните, когато се скисаха из пустините и роптаяха и негодуваха против Бога, Бог напрати отровни змии да ги хапят и те умираха. И тогава Мойсей се застъпи за тях и Господ му каза: направи една медна змия. Една медна змия. И който охапан от отровна змия, да погледне на медната змия и няма да умре. И така той направи една медна змия, сложи я на една висока върлина и охапаните змии, като поглеждаха с вяра на медната змия, оцеляваха. Ние пък трябва по същия начин, както хората, израелтяните оцеляваха, трябва да погледнем на Христовия кръст, ако искаме да оцелеем. Христовия кръст е заменил медната змия. За съжаление, много евангелисти читат, че кръста е нещо идол или нещо и не трябва да се поглежда на кръста. Но аз не се очудвам, когато някой православен християнин, който не е новороден, нищо не разбира и погледне с вяра на Христовия кръст, получи изцеление. Тук имахме една сестра Елена, тя се от тук, от Суходол, ожени се за един брат от Обединена Божия църква, но по нейно желание те се венчаха в Княжево, в църквата Свети Илия. И той дойде и се оплака тук и каза: ами попа ме накара да целувам кръста. Добре бе, брат, целувал си кръста, на който е разпънат Исус. Той е символ на Христовото разпятие. Не те е карал да целуваш петолъчка, кръста си целува. Какво толкова е станало? Изпокараха се и се разведаха. Лошо възпитание. Какво толкова е станало бе, че си целувал кръста? Дали? Какво страшно престъпление е станало, че е целунал кръста, който е издигнат. И така Божия Син ще бъде издигнат на кръста, както Мойсей издигна медната змия. И който погледне с вяра на кръста, ама с вяра да погледне, и извика към него и му каже: всичко, Господи, мъката ми е такава, това ме боли. Сърцето ме боли, бъбрека ме, ухото ме боли, окото ме боли. Ама с вяра го каже, Господ ще отговори. Ще отговори. Верно, сега Исус не е на кръста, но Той ни е заповядал да си спомняме. Не каза: спомняйте си възкресението, а спомняйте си моята смърт. Къде? На кръст. Спомняйте си за тая смърт на кръст. Защото тя не е, която ни изкупва, тя плаща. Аз пътувам към небето. Следващото, 571. Дай Боже да пътуваме към небето, защото знаете, че към това се стремат много и всички религии. И вчера слушах Пламен Петров. Той има някакъв приятел,
Мюсулманин, и той му казал, всички пътища водят към небето и към Бога. Това е лъжа. Не са всички пътища. Има пътища, които се виждат на Бога прави, но те са път към погибел. На човека се виждат прави, но са път към погибел. И тук трябва да ви предупреда, слушах го внимателно, Пламен Петров, и каза нещо, което не е вярно. И аз искам да ви предупреждавам за тия неща, защото ще се подхлъзнат. До кръщението със Святия Дух Исус е бил един обикновен човек, така ли? Не. Браво на вас. Не. Какъв обикновен човек? Се е един от нас. Исус е бил един от нас, ама не е верно това. Исус слезна от небето и се въплати в девицата и се роди. И след кръщението Святия Дух вече се изпълнил със сила и почва да изцеля и така нататък, бил като нас. Ами на 12 години, като отиде в храма и когато разговаряше там с професорите по това време и академиците, които познаваха писанията и те се чудеха на въпросите му, а и на отговорите му, и цял ден беше там в храма и дойдоха майка му и Йосиф и тя му казва, какво прави, цял ден те търсиме. Не знаете ли, че трябва да бъда в дома на отца ми? Не знаете ли? Ами не знаят. Те не знаеха, че той трябва да бъде в дома на отца си. Така че, макар уважавам го, Божий служител, но това, което казва, не е верно. Не е верно, че Исус е бил обикновен човек до кръщението му със Святия Дух. Той си е бил син Божий. Син Божий. От отровата на майка си е син Божий. Детето Исус, когато се ражда, е син Божий. Когато е на 12 години, е син Божий. Когато умира на кръста, е син Божий. Когато възкръсва, е син Божий. Син Божий. Не се опитвайте да ги делите на парчета на Святата Тройца. Не може да се дела. Святия Дух е с Него и в Него. От раждането Му, от зачеването Му, Святия Дух е с Него. Не може да го отделям. И оттам се водят изводи, че при водното кръщение, когато хората получават водно кръщение, получават и Святия Дух, което пък също не е вярно. Някой може да получат. Някой може да получат при водното кръщение. Ама това не е шаблон, който, за съжаление, Православната църква се приема, че щом човек печат даром Духа Света го прекъсне и го помаже, той вече е приел Святия Дух. Така ли? Не е така. Не е така, да се сърдат колко искат, но трябва да говорим истината. Трябва да говорим истината. И така, пътуваме към небето, но ние днеска, че говорим и кои ще отидат в небето, кои няма да отидат. Защото много хора си мислят, че вече са в небето. И се заблуждават, и ми се карат, и с нощи, сестра Марта каза, аз съм стъпила на Божието Слово. И аз съм свидетел, казвам ви, млад бех и остарях, и видях много хора, които се хвалиха, че са стъпили на Божието Слово и загинах. И си заминаха. Имаше в Конгрешанската църква един мъж, който беше болен от рак, открично. Отидахме при него, цялата му къща беше нарисувана и написана цитати от Божието Слово. Аз съм Господ, който те изцелявам. Не бой се, през води ли минаваш, няма да те подуват, слънчевия пек няма да те убие и така нататък. Всичко това. В Исусовите рани аз съм изцелен. Аз съм стъпил на Божието Слово, Бог ще ми изцели. И умря. И не го изцели. Защо? Къде е стъпил той на Божието Слово? Не се радвам, че умрял, защото ме критикува и брат Христо. Вика, ти сигурно за тия работи ги разказваш като учени и злорадстваш. Казвам ги, защото се заблуждава народа. Взима един стих от Библията и вика, Бог ще ми изцели. Няма да ти изцели. Отивам
дякон в 50-та църква в болницата, Борис Стефанов се казваше. И му казвам, Борисе, Господ ми открива, че си извършил смъртен грех. Изповядай го за тези цари. Брат Петре, аз отворих Библията. И ми се падна. Ето ще подновявам силите ти като на орел. Абе, ще умреш, бе, Борисе. Нема да поднови силите ти, бе. Ще поднови силите ти, когато си изповядаш греховете. Аз съм си ги изповядал на Бога, православните си изповядат греховете. И ние с Панталей, Панталей е свидетел, се сменявахме на две смени да ходиме при него в болницата, да дежурим там. И аз отивам втора смена, леглото му празно, болните казват, вашия приятел, тази сутрин почина. Не му поднови силите като на орел. Ама той уповаваше на Божието Слово. Уповаваше. Това Божие Слово за кой се отнася? Отнася се за Яков, за Израел. Ако ти си като тях, така е. Ако ти уповаваш на Бога и си изповядаш греховете и изпълниш това, което Той е казал, не може само един стих. Това е лъжливо учение. Това са лъжи учители. Взима един стих и прави учение и доктрини. Защото за да те изцери, пише, изповядайте греховете си един на друг и молете си един за друг, за да оздравеете. Ако кажем, че не сме съгрешили, лъжим себе си, истината не е в нас. А освен това правим и Бога лъжец, който казва всички съгрешиха. Но ако съгрешим, имаме ходата и при Отца. И ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти всяка неправда. Ако, има винаги едно ако. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но обърнете внимание, праведният. Много хора го цитират и казват, праведният, аз съм, нали, че с вярата, ма праведен ли си, бе, братко? Праведен ли си? Праведният чрез вярата. Праведният ще живееш чрез вярата. А не нечестивият чрез вярата. Нечестивият трябва да се покая. И това се цитира от амвоните. Праведният чрез вярата. Мартин Лютер казал там на папата. Праведният чрез вярата ще бъде жив. И добре. Обаче следващия стих пише. Ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Бог не благоволява за този праведник, който се е отклонил. А ние пък, казва апостола, сега има спорове, аз вярвам, че е апостол Павел, посланието към евреите, 10 глава, 38 стих, но 39 стих казва, но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Ние пък не сме от ония, които се отклоняват за погибел, а от ония, които вярват и се спасяват. Които вярват и се спасяват. Наистина, праведният чрез вярата ще бъде жив. Ама като вярват, трябва и да не се отклоняват. А като се отклоняват, ще ядат бой най-малко. Ще ядат бой, ще ме питат после. Абе, чакай бе, аз вярвах бе, защо така се получи? И пример с брат Петър Боргов, тук проповядваше и казва, аз съм му казал на рака да си заминава и на диабета да се маха от мене и аз ще бъда и черен. Брат Петре, покай се, сестра Здравка тук стана и каза, Петър Велев в 5 часа да стане сутринта, Святия Дух ще му говори, какво да каже на Петър Боргов? Точно в 5 бех на колене и чух глас от небето, който каза, грехът мой като греха на Георги Бакалов. Пресмивал се, подигравал се и хулял богослуженията в православната църква. Дойдохме тук, Здравка седеше там. Аз го казах и тя каза, сега Петър Велев да вземе двама свидетели, пред които да се потвърди всяка дума. И аз казах, брат, личи, идваш ли? Идвам.
Христопад Петров, идваш ли? Идвам. И Здравка, една друга Здравка, и аз идвам. Отидахме там и му казвам. И той каза, вярно е, подигравал съм се. Ама там се чете Божието Слово. Там се извършва литургия. Литургия значи възпоменание на Христовите страдания. И вие читате, че това богослужение е глупост и е мерзост пред Бога. Ама там има ангели, които изпълняват тия служения. Ама това е старозаветно. Ама и какво иска да кажеш? Старозаветното да не е било нужно на Бога ли? Ами тия шапки, тия корони. Ми тая корона е направена по заповед на Бог, Мойсей, да я направи по този образец. И това е короната на Аарон. Ама аз не знаех. Е като не знаеш, защо хулиш? Брат Петре, покай се за тия работи, освободи се. И тогава сестра Здравки каза, аз сънувах сън, брат Петре, че ти си се присмивал на майката на Исус и си говорил да не бъде почитан и уважаван. И това е вярно. Да не бъде почитан и уважаван. Ма защо бе, брат? Защото тя не е спасителка. И Колича се обадиха. Ма не е спасителка, ме е родила спасителя, бе, човек. Ма как може да не почитате майката на Исус? Но тя е родила спасителя. Аз не мога да я почитам, не мога да и така нататък. И си закораве и си замина. И си отида. Идва Улф Екман на голема евангелизация в Блага Вест. И тук ме поканих, ай отиваме в Блага Вест. И на всеки стол по един лозунг. Ели Христос, ели Мария. И аз им казах, беше Димчо, други някои веки, викам, аз и тръгвам. Нема или Христос, или Мария. Не може да ги делиме, бе. Как ще ги режем и ще ги отделим? Ели Христос, или Мария. И вие знаете какво стана с Улф Екман. Сигурно сте чули. Сега е станал католик. Бог го изобличил и му казал, отидеш там при папата и да искаш прошка за всичките глупости, които си говорил. Ели Христос, или Мария. Не може. Който почита родителя, ще почита и родение от него. И родение от него. Това е положението. Добре, продължаваме със следващата песен. Слава, аллилуйя, спасу вам, как небе, твоего слава.
me voli za ръка. Дай Боже всички да пътуваме към небето. Тук някой е написал още един куплет. Още един куплет прочети. Аз пътувам към небето, скоро той ще се яви с мощ и сила в небесата, там ще пее в вечна радост. Пред престола на Отца ние пристигнахме от дома. Така, трета глава от Евангелието според евангелист Йоан. Между фарисеите имаше един човек на име Никодим, юдейски началник. Той дойде при Исус нощем и му рече: Учителю, знаем, че от Бога си дошъл, учител, защото никой не може да върши тези знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Исус в отговор му рече: Истина, истина ти казвам, ако не се роди някой отгоре, не може да види Божието царство. Никодим му каза: Как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус отговори: Истина, истина ти казвам, ако не се роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не дей се чуди, че ти казах, трябва да се родите отгоре. Вятърът духа и където ще. И чуваш шума му, но не знаеш откъде иде и къде отива. Така е със всеки, който се е родил от духа. Никодим в отговор му рече: Как може да бъде това? Исус в отговор му каза: Ти си Израилев учител и не знаеш ли това? Истина, истина ти казвам, това, което знаем, говорим и свидетелстваме за това, което сме видели, но не приемате свидетелството ни. Ако за земни работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако ви говоря за небесните? И никой не е възлязал на небето, освен този, който е слязал от небето, т.е. човешкият син, който е на небето. И както Мойсей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкият син. Та всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Понеже Бог не е пратил Сина в света да съди света, но за да бъде светът спасен чрез Него. Който вярва в Него, не е осъден. Който не вярва, е вече осъден, защото не е повярвал в името на единородния Божий Син. И това е осъждението. Светлината дойде на света и човеците обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха зли. Понеже всеки, който върши зло, мрази светлината и не отива към светлината, да не би да се открият делата му, но който постъпва според истината, отива към светлината, за да се явят делата му, понеже са извършени по Бога. След това дойде Исус с учениците си в юдейската земя и там живееше с тях и кръщаваше. Също Йоан кръщаваше в Енон, близо до Салим, защото там имаше много вода. И людите идваха и се кръщаваха, понеже Йоан още не беше хвърлен тъмница. И така възникна препирне от страна на Йоановите ученици, един юдейн, относно очистването. И дойдоха при Йоан и му рекоха: Учителю, онзи, който беше с тебе отвъд Йордан, за когото ти свидетелства, ето той кръщава и всички отиват при него. Йоан в отговор му рече: Човек не може да вземе върху си нищо, ако не му е дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че рекох: Не съм аз помазаникът, но съм пратен пред него. Младоженецът е, който има невястата, и приятелят на младоженеца, който стои и го слуша,
се радва твърде много на гласа на младоженица. И така, тая моя радост е пълна, той трябва да расте, а пък аз да се смалявам. Оне, който иде отгоре от всички по-горен, който от земята земене и земно говори, който иде от небето, е от всички по-горен, каквото е видял и чул за него свидетелства, но никой не приема свидетелството му. Който приел неговото свидетелство, потвърдил е, че Бог е истинен. Защото този, когото Бог е пратил, говори Божиите думи, понеже той не му дава духа с мярка. Отец люби сина и е предал всичко в неговата ръка. Който вярва в сина, има вечен живот, а който не приема сина, няма да види живот и Божият гняв остава върху него. Амин. Така може да седне. Никодим е равин, учител, юдейски, фарисеин от сектата на фарисеите и член на Синедриона. Вие знаете, че Синедриона изпрати човеци от предната глава да питат Йоан, защо кръщава? Илия ли си? Не съм. Помазаник ли? Не съм. Пророк ли си? Не съм. Кой си тогава? Защо кръщаваш? И те докладваха в Синедриона и казаха, че на следващия ден Йоан Кръстител е посочил, Исус Христос и е казал: ето Божият агнец, който взима греховете на света. Той е помазаникът. Той е за когото Мойсей и пророците са писали за него, че Бог ще издигне и сред вас, пророк като мене, казва Мойсей, 18 глава, Второзаконие, него да слушате и оня човек, който не иска да слуша помазаника, от него Господ ще дири сметка. Така че нека да не се заблуждават атеистите и казват: аз съм неутрален. Нема неутрален. Или слушаш Исус, или не го слушаш. Ако не го слушаш, от теб ще търси Господ сметка. Рано ли късно ще ти търси сметка. Който и да си, цар, генерал, какъв ще да си. Професор, академик, ще ти търси сметка Господ. Никодим е чул тия свидетелства на пратениците и е повярвал, че Исус е един учител и затова го нарича учител. Пак се връщам на тия думи, че някой, нали, чета някои такива богослови, само ако беше Евангелието Йоанна, нямаше да има нужда. Еми има нужда. Защото в Евангелието на Йоанна не се разказва за живота на Йоан Кръстител, не се говори за живота, за раждането на Исус, за раждането на Йоан Кръстител, за изпитанието в пустинята, за кръщението на Исус. Не се говори за това, че той като се върна от планината на изкушението, от Юдея, Йерусалим, Галилея и Сирия, но дойдоха много хора и донесеха болни, вързани от зли духове и той ги изцери. И това се разнесе по цела Юдея и по цела Сирия. И това нещо Никодим го е знаел. Той е видял тия изцерения или може би е чул за тях и решава да провери дали наистина този е Месията. И отива при Исус нощем, защото го е страх от фарисеите, да поговори с човека,
който върши тия чудеса и знамения. И ето така вярват и днеска много мюсюлмани, много юдеи и много човеци, че Исус е един учител. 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 Нали? От Бога дошъл, учител, не казва, че не е от Бога, от Бога е. Защото не може човек да върши такива знамения, да изгонва бесове, да изцерява болни и да не е от Бога изпратен човек. От Бога изпратен човек. Исус го засича и му казва: ние свидетелстваме за истината, но никой не ни вярва. Като иска да му каже, че и той не вярва. И той не вярва за това, което Исус говори. Той видял изцеление. Чул е свидетелството на Йоан Кръстител. Този е Божия син, но не вярва, че той е помазаник. Не вярва, че той е Христос. Защо? Защото евреите вярват, че помазаника ще бъде цар, който ще завладее цялата земя и тех, особено па фарисеите, ще ги направи министри, генерали и те ще управляват света и ще им даде един фарисеин да управлява България, друг да управлява Гърция, друг да управлява Румъния, те ще бъдат управници, управители. Такъв ще бъде в техните очи помазани. И сега идва един, който им говори, че трябва да се смират и да се покаят и да се изповядат греховете. Когато те са праведни хора. И сега, евреите се вярвали в новорождението. Обаче това новорождение за тях се отнасяло за прозелитите. Когато един прозелит езичник приеме юдейската религия и се обреже, той става нов човек. Той става новороден. И те са го имали това новорождение, за което Исус говори. Обаче в руските преводи и в български преводи новорождението е заменено с възраждане и прераждане. Човека трябва да се прероди. Човека трябва да се прероди. Да се възроди. И от тук Дънов е използвал, за да ги завърти умовете и да им обърка умовете и да им каже: вие трябва да се преродите отново, за да влезете в Небесното царство. Да се преродите. Как ще се преродат? Къде ще се прераждат? И тук трябва да кажем, че оние, които вярват в прераждането, се заблуждават, защото Исус ясно говори, че трябва да се родим отново. Какво беше станало с човечеството? Дойде на земята Господ и сътвори, Бог сътвори Адам и Ева. И им каза, даде им четири заповеди. Да обичат Бога, да обичат ближния си, да обработват земята и да пазат земята. И тук е трагедията на много евангелски семейства. Много евангелски семейства учат децата си да обичат ближния и да обичат Бога, но да не работят и да не пазят земята. Това означава, че не са никакви християни. Разбрахте ли? Християни пътуват с колата си, пие си кока-кола, се отваря прозореца и фърля из прозореца. Какъв християнин е това? Бог е казал да се пази земята. Идете некъде в планината, ще е купища буклуци. И сега деца обират, събират купища чували. И какво изпълнявам? Освен това да се работи. Исус, Бог каза: с труд и пот да изкараш прехраната си. Сега не казвам, че всички трябва да работят само земята, защото по времето на Тодор Живков за труд се считаше само физическия труд. Ама има умствен труд. Има труд на лекари. Това не е ли труд? Това не е ли труд? Но евангелските семейства съм забелязал, че не възпитават децата си да се трудят. Не ги възпитават. И това не е само евангелските. Целият народ го говори. Учи, сине, учи, за да не работиш.
Учи да станеш учен и да не работиш. Еби добре, като стане учен, нали трябва да ходи на работа, нещо трябва да работи. Да стане учител, какво ще да стане? Той трябва нещо да прави, трябва да работи. Учи да не работиш. Учи сине да не работиш. И какво правят родителите? Не го закачай, не го закачай. Е, тук дойде сестра ми. Като се наобядвам, ученик 8 клас и баща ми, ало, кой ще ми е чиниите там? Айде там, да си измие, всеки си мие чиниите, вилиците, лъжиците и се учиш на труд. Айде вънка да изметеш, да изрежеш снега. Намираме работа. Ела тук при мен да ми държиш. Той в свободното време правеше печки. Дръж тука, чукай тука. Работи. Отиде на село там да пасеш кравите. Отиде да уреш, да косиш. Работи. Това е заповед от Бога. И оние, които ги мързи да работят, не изпълняват Божията заповед. Извинявайте, братя, християни, православни, католици и евангелисти, мързили ви да работите, не вършите Божиите заповеди. Не изпълнявате Божията заповед. Трябва да се работи. И сега ми се оплакват маса горе. Ама детето ми, ама внука ми, да извинава и сестра Марта. Ама всеки ден се обажда. Ама той има нужда, защото вие го научихте да стане мързелив. И не само той. И всички деца са така. Вчера и два един брат при мен, детето му на 7, другото на 12 години. Да не работят. Децата да не работят. Те да учат. Но той учението е работа. Нали? И човек като учи пак нещо. Но учете ги да работят. Бе. Учете ги, защото после ще си блъскате главите. И какво стана? Какво направиха? Дойде дявола и настрои двама братя един срещу друг. Той е с единия само настрой. Кайн. Видиш ли бе? Той Бог го благоволява пред него, а ти? А тебе те е захвърлил. И той се ядосва, отиде уби брат си. И започна разделението. И сега ние сме разделени на партии, на сини, на червени, на бембени, на не знам какви си. И тия са по-добри от ония. И повтарям това откровение. Много ми харесва. Докато не престанете да мислите, че сте по-добри от другите, никакви християни. Докато не престанете да мислите, че сте по-добри от другите. Вие не може да се обичате. Вие ще се обичате, когато разберете, че и другите са като вас, и вие сте като тях. И затова масово забелязвам, и аз съм забелязвал в живота си, стотици случай, когато пред мен някой осъжда някой друг, някой такова, и на другия ден ми се оплака, че същото го е направил той. Защото това е Слово Божие. Апостол Павел казва, това, в което осъждаш брат си, върши същото. Ако не си го извършил до сега, утре ще го извършиш. И Бог го допуска да го извършиш, да спреш да се съди. Да спрете да се съдите едни и други. И така Господ отдели това еврейско племе, нали, от това, че се намери един Аврам, да бъде съвършено послушен. Преди това знаете какво се случи с един Ной. Един, който беше угъл. Търси да види, намери човек, който да върши тия неща. Да обича Бога, да обича ближния, да пази земята и да я обработи. И не намери. И само един намери. Ной. И изтреби цялата земя и заради Ной 8 души се спасиха и от него тръгнаха там, синовете му. И от тия синове един избра си, защото се присмяха с баща си. А той имаше срам и страх от баща си. И Господ го избра това племе и от него се роди Авраам и така Яков. И Господ ги благославяше, ги ръководеше и ги изведе от пустинята. И ги възпитаваше, възпитаваше, възпитаваше и те все грешеха и все се връщаха
и все се обръщаха към идоли, и все търчеха да слушат идолите. Айде отидаха после в пустинята. Нападнаха ги змиите, пак роптаха, вода немат, айде месо немат, айде друго немат, и ние сме същите, същите. Роптаеме и сега ми кажете, днеска некои от вас гладен ли? Има ли един гладен? Има ли жаден? Вода нема ли? А какво иска, като имаме облеклото и храната, човека да бъде благодарен? Казвам ви, видяха очите ми. Вчера говорих с един, материално много добре човека, нали, материално добре, жена му иска да й купи нова кола. И колкото й купи нова кола? Защото нейната приятелка и тя имала нова кола. И сега и той трябва да й купи нова кола. Абе, нали имаме нова кола, бе, ето в гараж. Не, не, искам по-нова кола. И като купи по-новата кола, ще иска още по-нова кола. И нема да се удовлетвори, нема да се удовлетвори. Нали, казвал съм го, повтарам го, бех в Кипър, в дом на милионери. Милионери, милионери, хола им е по-голем от тая зала. Хола му е по-голем. И плаче жената, брат и дъщеря и сина и всичко болно и всичко плаче. А милионите не могат да помогнат. Не могат да помогнат. Не могат да помогнат. И Руса тука ли? Отиде в Швеция да гледа едно дете на една българка, наша сестра се ожени за швед, некъв богат, всичко устроено, всичко идеално. И тя е казала, ей, блазети, блазети, живееш в луксозен дворец, като дворец, а тя отговоря, сестро, живея в луксозен затвор. Предпочитам да живея в една сламена колипка и с мъжа ми да се обичаме и с децата да се разбираме и да сме здрави и радостни и честити. Но човека иска дворец. Човеците искат дворци. И там, като почнете от Панчарево и стигнете до, там до Княжево, дворци строят хората. А внука на племенника ми, внука на сестра ми, когато беше на 7 години, сънувал Исус Христос, че му казал, Тошко му питал, Господи, аз на кое стъпало съм? И той му казал, на първото, Тошко, още си на първото стъпало. А тия, дето тропат там и строят, какво правят? Ами те строят дворци, но ще се събудят в ада. Кой от тия, дето строят дворците, мисли, че ще се събуди в ада? Строят си дворци хората, но ще се... Защо? Защото те си знаят как са спечелили парите, с честен труд. Нали? Червените куфарчета и айде, там. И после, олеле, откъде ми дойде това? Затова може да ми се сърдите, но аз ще бъда така, този, нали, казаха на апостол Павел, абе, вика, като говори и проповедите съм силния, а иначе нищо и никакъв човек. И аз съм нищо и никакъв човек. Такъв съм, нищо и никакъв човек. Но трябва да говорим истината, това слово. Защото хората страдат. И пищат, и ме питат, защо, защо? Ами защото не си го възпитала. Защото не си го възпитал, не си го възпитал да се труди от малък, да му е приятно като фане една работа, като свърши тая работа да получи удовлетворение. То се чувства едно удовлетворение, че си свършил тая работа. Или че си подредил нещо и то е хубаво направено и чувстваш това удовлетворение. И това удовлетворение Бог иска да го получиш там в труда, а не в кръчмата, а не там в какви ги казват игралните зали, откъдето ще излезеш разочарован. И така греха дойде в човека
Сатана узурпира властта и взема властта на човеците, управлява целия свят, прави си човеците какво си иска, настройва ги едни срещу други, тие са ви врагове и ние българите особено имаме този обичай да си измисляме врагове, турците са ни врагове, гърците са ни врагове, тия са ни врагове, германците са ни врагове. И имаше един момент, когато на 5 септември 1944 година България се намираше във война с целия свят. Война с Русия, война с Англия, Америка, война с Германия, война с целия свят. С целия свят във война. И ние ще оправим света. И как ще стане? Ми няма да стане. Няма да стане. И Мойсей, и пророците, и Исаия, и Захария, всички говорят, че ще дойде един избавител, един спасител, един великолепен цар, който ще промени нещата на цялата земя. И всички очакваха да дойде такъв спасител, много очакваха като цар. Не го очакваха да се роди в един обор. Те очакваха, че той се роди в двореца на Ирод, в двореца на Нерон или някой друг. И така, всички очакваха, че ще дойде спасител и когато Йоан Кръстител казва, ето го, ето го спасителя, кой повярва в него? Простия народ. Големите философи, големите професори, големите академици се върнаха и казаха на фарисеите, обаче те не го приеха. Защо? Хайде да мислиме защо не са го приели. Не го приеха, защото се страхуваха, че той като дойде, ще им вземе техната власт. Ще им вземе властта. Те колеха, те бесеха. Синедриона съдеше, колеше, бесеше. Той, каквото каже Синедриона, това е. А този от Назарет идва да им вземе властта. И те направиха всичко възможно да го ликвидират. И затова той им разказа там една притча за един цар, който насадил лозе, заградил го с окоп, направил кула и го дал на лозарите. И пратил да вземе от плода на лозе. Те ги набили тия пратеници, това са пророците. Едни убили, едни пръснали, разбили и казала беше им, прата обичния син да носе за срамът. И като дошъл обичния син, те се наговорили и казали, да го убиеме и да вземем лозето. Кое е лозето? Властта. Властта. Земната власт. Не случайно комунистите казват, с кръв сме я вземали властта, с кръв ще я дадем. С кръв не може, това е власт. Какво носи властта? Ми облаги да бъдеш властник, значи да командваш, значи да грабиш. Сънувах сън, че сме с сестра Ваня на някаква конференция и там някой изнася някакъв доклад и казва истински властник може да бъде само този, който няма лична собственост. Съгласни ли сте? Кои хора в България са така най-уважаваните? Макар, че изнесаха, правиха там някаква допитване и изкараха Петър Дънов, че едва ли не е най-великия българин. Васил Левски и Свети Иван Рилски са най-уважаваните българи. Имаха ли лична собственост? Държавата България беше техната собственост.
България беше техната собственост. И сега търсят за министър-председател да е милиардер, та да не краде. Да е много да има, та да не краде. Ма той като е свикнал да има, той иска още да има. И сега майка Тереза, нали, тая католичка, казала, дявол държи целия свят с една дума. Още. Милионера иска още и да стане милиардер. Като направи 1 милиард, вика още, търси 2 милиарда. И в същото време народа мизерува. И утре той е богаташ, сега и ми, какво да правя? Дадаха ми го, дадаха ми тия пачки пари и така нататък. Дадаха ми, сега милионери и милиардери се издигат от фармацевтичната индустрия, трупат лекарства, гълтайте, не бойте се рекламите, това лекарство, онова лекарство, гълтайте да трупат пари на хората и ние на сестра Вески казваме, абе цела шепа, бе, не го пи, това са отрови, бе. Прочети го, бе, всеко едно лекарство, като го вземете от аптеката, прочетете опътването. И там пише, това поврежда, онова може да увреди, това може да увреди. И една сестра ми казва, отдолу не пишат само, че може и да те отрови и да те умори. И трупате лека, и гълтате, и гълтате, и после чудите какво да правите. И сестра Веска си замина. С шепата лекарства. Аз не казвам, че не трябва да се взимат лекарства. Трябва. И така дойде Никодим, и казва, никой не може да вземе нещо, ако не му е дадено отгоре. И никой не може да прави тия чудеса, да изцерява болни, да изгонва бесове, да развърва насилването от дявола. Ако Бог не е с него, той вярва, че Исус е изцерител, че е пророк, но не повярва, че е син Божий. Като бех в Египет, сънувах сън. Но преди това искам да ви кажа, аз съм го разказвал, писал съм този случай. У нас на село дойде баба Рада, една 90 годишна жена, седна до печката и започна да ни разказва как живяли тук до затвора. И един ден един затворник избегал и се скрил в привъглищата. И нейната дъщеря занесла някакви дрехи, стари дрехи на баща й, за да се преоблече, защото той е с затворнически дрехи. Обаче по това време полицията идва с кучетата, намират го там в въглищата, арестуват ги и изчезват. И ги няма никакви. След промените, след 9 септември, баба Рада получава едно писмо от Америка, от Зеци, този затворник, и пише, че нейната дъщеря е била прекрасен човек, опитала се да му помогне, споделила е, откарали са ги в Бухенвалд, концлагер, но там са се измъкнали и са избегали в Америка. И така там са се оженили и те я канат на гости. А баба Рада казва, ама ние тук бехме я отредили. Ние и месихме и деветини, и 40, за всеки случай, и година, и месихме, защото не се обади. Изчезна и мислиме, че умряла. И идва един ден. Зет ми казва, много съм доволен. Канат я да отиде в Америка. Тя каза, бе, къде 90 години, къде ще хода по Америка сега? Обаче, крайна сметка си съгласяват, качват се на самолета, откарват ги до Лондон, оттам на друг самолет и по едно време баба Рада пита другата дъщеря, айде бе, този самолет, кога ще тръгне, бе? Тук колко време ще седим на летище? А тя е казала, бе, мамо, ние вече летим на океана. И тя си спомня, че когато е била малко момиченце, са пеяли някакви пръстени, тези жените знаят някакви пръстени, кога ги пеят, кога ги пеят, изима нейния пръстен комичката и казва,
тая, на когото е тоя пръстен, да прелети океана. Направете, върнете се 90 години, това беше и сей някоя година там. Било е миналия век, когато не е имало самолет. И баба Рана казва, ако ми поникнат крила, ще прелета океана. Минават, може би, 70 години от тия думи и те се изпълват. Тя прелетява океана, искаш ли да отидеш некъде, имаш ли някакво желание? Имам, но е много голямо. Какво? Да видя светите места. Айде, отивам за билети. Отива баба Радана в Йерусалим, обикаля там светите места и аз я слушам как говори, седа на кревата и в мислите в сърцето си каза, Господи, искам да видя едно место, където ти тук на земята си го гледал, когато си бил в плът като човек. Толкова, това ми беше молитва. Отивам на работа, директора ми, здравей, здрасти, разминахме се. Петре, веднага трябва да заминеш за Египет. Дена един гаф е станал там. Тодор Живков отиде на приятелско посещение, Ануар Садат го води на пристанището, разтоварат 7 мотокари, ни един не работи. Ни един не работи. Сега хората ми, че това са вицови. Отивам аз, наистина не работи. Който разбира от техника, всички ротори на стартерите бяха пробити. Може и да е саботаж. Ни един не работи. Оправихме ги. Обаче Виктор, който си дойде сервизния техник, имало донос срещу него, че на жена му братовчетка била се оженила за човек от, нали, от татък желязната завеса и той не може повече да отиде в Египет. На жена му братовчетка. И мен ме пратиха да седа там, докато намерят сервизен техник. Един месец, втори, трети, накрая ми предложиха аз да остана, аз им казах, ако ме оставите, благодаря, ако ме върнете, пак благодаря. Те, ама как може такова нещо, бе, тука хората се чудат как да отидат чужбина, да напечелат долари и това ти, ако ме върнете, благодаря. Ами така е, ако ме върнете, благодаря, аз за всичко благодаря. И какво се случва? Там, когато бех в Египет, сънувах сън, че съм до една голяма река, като Нил, като Дунава, в пустинята и от пустинята по брега идва една, някакъв човек, бели дрехи. Когато дойде пред мен, видех, че това е Господ Исус Христос. Такъв, какъвто го рисуват по икони. И той ми каза, прегради реката. Погледнах реката и цял живот има да я града. Ама щом Господ казва, трябва да я града. Вземах един камък, поснах го цамбурна във водата и когато се вземах още един камък, ама по-голем, и го носа така и като се обърнах, един мост пред реката направен и той ме пада за река и вика ела с мен. Отиваме в Йерусалим, в храма. И Исус казва, дойде един там Никодим и му казва, Никодиме, донеси ми светлина от храма. И Никодим носи светлина в един свещник, така, нали, ви знаете, 7 свещи, наредени отгоре и като влезна Никодим, стана тъмно. Тогава още не можех да разбера какво значи той. Сега разбирам. Никодим вярва, че Исус е от Бога изпратен, защото върши чудеса и знамения, но не го вярва, че е Месия. Не го вярва. Много християни вярват, че Исус е пророк. Яховистите, много са напористи яховисти, сестра Васка се радва вчера. А, две яховистки, ама те викаме, брат Петре, ама те вярват, те приемат. Ма те приемат, ама приемат, че Исус е пророк, но не е син Божий. А който не вярва в сина, няма Бога. Няма Бога. Който не повярва, че Исус е син Божий, няма Бога. Мюсулманите вярват, че Исус е пророк, Иса. Иса Месхи, обаче не ги ползва. Защо? Също и Никодим. Светлината му е тъмнина. Неговата светлина е тъмнина. Трябва да се родиш отгоре.
И той това говори, разбирате ли, че малко с ирония той казва. А, как? Учителю, как стар човек ще влезне в утробата на майка си и да се роди отново. Особено па да кажем, че майката е па починала, защото е стар човек и майка му е да умрел. Все едно, говори Исус, не свързани работи. Как ще стане? Ти си Израилев учител и това ли не знаеш? Израилев учител, учиш и не знаеш. И колко хора учители, учители учат хората и не знаят, че трябва да има новорождение. Че човека трябва да се роди от вода и дух. И ако не се роди от вода и дух, няма да види небето. Няма да види небето. Необходимо е новорождение. Необходимо е кръщение. Необходимо е. Не може без да се роди от вода и дух. И сега тук се спъват, сега и казват православните. Щом има водно кръщение, той има и Святия Дух. Но не е така. Всички комунисти преди 9 септември се кръщаваха във вода. Имаха ли Святия Дух? Некои може и да имаха. Некои може от тех да са, нали, били новородени. Задължително е било на времето. Ражда се и го носят това и го кръщават. И е кръщени, и какво, и има ли Святия Дух? Роден ли е от Бога? Родел ли е той богохулник, който хули Бога? Или уния, които казват, ние сме православни атеисти? Ние сме православни атеисти. Какви православни? Щом сте атеисти, вие сте кривославни. Вие сте кривославни. Не може да бъдете православни, щом сте атеисти. Ако не се родиш от вода и дух, няма да видиш небесното царство. Духа не се вижда. И затова много хора, които са кръстени и са родени от духа, не може да знаеме дали са родени и не може да парадираме, че той е роден, он не е роден, той е кръстен, той не е кръстен. Ние ги определяме, обаче по делата им, поведението им, то ще стане явно и Исус дава този пример. Вятъра, духа и не знаеш къде отива, нали? Духа ли вятъра? Духа. Откъде иде, къде отива, не знаеш. Но духа ли вятър? Разбираш ли, че духа? Разбираш. Така и с родените и новородените. Не разбираш откъде, кой как го води, но разбираш, че този човек има нещо, което е различно от останалите човеки. Има нещо. Той човек не псува. Той не се напива. Той не изневерява на жена си. Той не се занимава с клюки, с клевети. Той не пише доноси. Той не се занимава с предателство. И така нататък и хората го виждат и казват, ти като че ли не си от този свят. Миналия път една сестра ми каза, че са били некъде в някакъв магазин и една жена са, абе вие да не би да сте от друг свят, бе. Вие не сте ли от този свят? Ами какво значи да бъдем от този свят? От този свят значи да крадем, да лъжеме, да псуваме, да се напиваме като прасета, да пушиме, да се караме, да се биеме, да лъжеме, да обещаваме на хората лъжи и после нищо да не изпълняваме. Това са хората от този свят. Да вършиме гносоти, да абортираме, да раждаме деца, да ги захвърляме. 2000 деца тая година са захвърлени. Български деца са захвърлени. Захвърлени в кофите за буклук. Захвърлени още при раждането в майчин дом. Захвърлени 2000 дечица. Е, тия майки новородени ли са? Тия майки ще отидат ли в небето? Ражда го и го зарязва. А докато животното, този Еремия казва, животното дава звяра, дава на малкото си да возае. Вика го да го нахрани. А човека какво прави? Върля. Не му трябва. Не му трябва, защото ще й развали бюста, ще й развали фигурата на мадамата и после чуди,
Откъде дойде рака на гениталите? Оттам дойде рака на гениталите. От греха на гениталите. И така Исус говори на Никодим. Трябва да се родиш отгоре. И ние това трябва да го говориме и да не го свързваме с... Защото православната църква това е възраждане, това е духовно възраждане, това е прераждане. Няма прераждане, има ново рождение. До днеска си такъв, от утре си друг човек. Има ново рождение. Това е истината. И без това ново рождение никой няма да види лицето на Бог. Той трябва да го има това новорождение и това кръщение със святите, където бяха кръстени апостоли. И сега разни, нали, учители се вят. Абе, те апостолите бяха кръстени и край, нема нужда други да се кръщават. Има нужда, защото без Святия Дух ние не можем да бъдем свидетели. Ние не можем да благовестваме както трябва. Ние не можем да се съпротивляваме на силите на противника. Не можем, необходим е Святия Дух да бъде с нас. Ама Той е с нас. Ма щом Исус е с нас и Святия Дух, Той и Отец е с нас. Ще дойда с Отца и с Святия Дух, ще направя жилища в сърцата ви. Как става? Не знам, но го вярвам. Аз не знам какво става, но го вярвам, че това трябва да стане. Ако искаме да бъдем успешни християни. Иначе се колебаем, иначе нямаме сила. Иначе се получава това, което в много християнски семейства децата ги пазат, водят ги редовно на църква, там, от маники, само с такива дружат и така, пазат ги от света. Обаче идва един момент, когато трябва да отиде войник, трябва да отиде на работа или в университета и там те се оказват, че са като стайни растения. Не могат да издържат на съблазните. Не могат да издържат на като ги напече слънцето. Не могат да издържат. Като другите деца, които са расли в света, били са си с другите деца и така. И там вече се подхлъзват и мнозина от тях вярват на лъжеучителите, че трябва да бъдат разкрепостени. Да бъдат разкрепостени от ходене на църква, да бъдат разкрепостени от четене на Библията, да бъдат разкрепостени от молитвата, защото трябва два пъти, три пъти да се молиш, да бъдат разкрепостени и да не постят, като какъв беше той Елвис Пресли, захвърлил Библията, отначало бил там, нали, хвалял Бога, участвал в хвалението, захвърлял Библията и казва, хвърлете тая стара книга и така нататък и дава съвет на хорите да вилнеят, да беснеят, да пият, да опитат цигарите, да опитат алкохола, да опитат разврата и така да се разкрепостят. Обаче се оказва следващия момент, че са закрепостени. Николай е закрепостен. Другия Николай, той закрепостен, други закрепостени към алкохола, закрепостени към цигарите, закрепостени към разврата, закрепостени и вече не могат да се разкрепостат. И тогава идва от небето един освободител и той се казва Господ Исус Христос. И им казва, искате ли да ви освободя? Искаш ли да те освобода? Отива в затвора и казва, искаш ли да те помилвам и да те пуснат от затвора? Не искам. Това пример съм ви го казвал и продължавам и съм се чудел. Умира детето им и ги питам, човече, изцелението става чрез вяра. Искаш ли да повярваш дъщеря ти да бъде изцелена? Повярването не е да правиш разни обряди, церемонии, да изпълняваш оброци, да колиш агнета или волове, да принасяш жертви. Повярването означава да се довериш на Бога, да имаш доверие на Бога, че Бог ще изцери детето ти.
Искаш ли да повярваш? Не искам. Майко, искаш ли да повярваш детето ти да бъде изцерено? Не искам. Момиче, искаш ли да повярваш, за да бъдеш изцерена? Не искам. Не искам. Верни са думите на Исус. Ние свидетелстваме за истината, но вие не искате да ни вярвате. Но оня пак, който е повярвал, направил е, доказал е с вярата си, че Бог е истинен. И тогава Бог ще го благослови, това, който е повярвал, че това, което Исус говори, е истина. Е истина. И така, Исус трябва да бъде издигнат. Който вярва в Него, не е осъден. Тук също съм слушал проповеди, Иоанна 3:16. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единроден син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. И аз съм слушал, че Библията, ако се затрие, само този стих е достатъчен човек да се спаси. Ама не е така. Не е така. Не е така, защото не е само да повярваш. Има неща, които трябва да изпълниш. Ама разбойника на кръста само повярва. Нито се кръсти във вода, нито водно, нито духовно, никъде нищо не изпълни. Нито изпълни конституцията. Нали, някои твърдат, че проповедта на планината, Матея 5, 6 и 7 глава, представляват конституцията на християнина. И ако той не се съобразява с тая 5, 6, 7 глава, той не е никакъв християн. Какво пише там в тая 5 глава? Който мрази брат си, какъв е? Човековият. Който гледа жената по желание, прелюбодей. Ама тя е трудна, ами е трудна. Ма трябва да се изпълни. Ма тя трябва да се изпълнява. А тя е лесна, много лесна. Да гледаш на по-малките мъже, да гледа на момичета като на дъщери, на равните като на, т.е. на дъщери, да, на равните като сестри, на възрастните като майки. И няма проблем. И обратно, то жените да гледат така на мъжите. И нямаш проблем. Ама, Димчо сега ще ми каже, ще ме апострофириш. Да, ама на когото е даден. На когото е даден. Да гледа така. А на когото не е даден, е много трудно. Ама, понеже е трудно, затова трябва да дойдем при него и да бъде, Господи, помогни ми, не мога сам. Нали, миналия път ви казах за Димитър, тук от... до хотел Родина. Явява му се Исус Христос и му казва, Димитре, обичаш ти ме, много те обичам, Господи. Искаш ли да направиш нещо за мен? Веднага, Господи. Вземи бутилката уиски и я чупи, я хвърли в кофата за мен. О, Господи, не мога. Моля ти се, не мога. Не мога. Защо не можеш? Една бутилка взимаш и я удърш и една бутилка. Не мога. Господи, може ли Петър Велев да дойде да чупи бутилки? Може, обажда ми се по това, аз тръгвам, отивам да махме бутилката. Другия, Христо Петров, ударих я, чупих я. И защо не можеш? Тук идват хора да се освободят от цигарите. Имаш ли цигари? Имам. Върли ги там в печката. О, не мога, защо не можеш бе? А веднако тия цигари, върли ги там в печката, бе човек. Не мога. Какво значи? Закрепостен. Вързан. Вързани роби. Роби на цигари, роби на алкохол, роби на разврат, роби на хазарт. И какви ли не още роби? И какво казва Исус? Който прави грах, роб е на греха. И роба не остава в дома. И роба няма да види небесното царство. Кой остава в дома? Сина. Сина. Сина ще остане в дома. Сина остава в дома.
Учителю, Исус се обръща към Симоне, от кого царете събират данъци и мита? От синовете или от слугите? Мисля, че от слугите. И така, синовете са свободни. А ние получаваме тук листовки, който не дава десятък, няма да види лицето на Бога. А Господ казва, че синовете може да дават, може да не дават. Може да дават, може да не дават. Но ако са милостиви, ще дадат. Ще дадат. Нали? Който щедро дава, щедро и ще жъне. Това е истина. А тук ни пращат разни брошурки, който не дава десет, няма да види лицето на Бога. А Исус казва, който не се роди отново, няма да види лицето на Бога. Това е истината. Който не се роди от вода и дух, няма да види лицето на Бога. Святия Дух трябва да дойде в живота ти. Но има някакъв ред. Човека трябва да се покае, защото така е наредено. Йоан Кръстител кръщаваше покаяно кръщение. Човека отива, изповяда греховете си, кае се и обещава, че повече няма да ги повтара тия грехове. И тогава Йоан го кръщава. Така трябва да бъде в църква. Човека се изповяда, покаява се, моли се за прошка на греховете, Бог му дава уверение, че му са простени греховете и той се кръщава във вода. И той се кръщава. А сега какво става? Трябва ми кръщелно, защото отива в Америка, айде тук да ми ама вярваш ли? Не вярвам. Еми нищо, че не вярваш. Ние ще кръстим. Редно ли? Ма не е редно, това е подигравка с Божието Слово и с Божия Дух. И кой отива към светлината? Оне, които делата му са добри. Да се видят делата му. Той не се страхува, че ще бъде разкрит и изобличен. Тоже и да бъде изобличен, човек може да сгреши, може да се препъне, може да падне. Нали, такъв пък апостол Яков казва с внимателно, нали, защото ако върне някой от заблудилия се път, ще покрие много грехове. Но сам той да внимава. Мрази светлината, защо? Защото делата му са зли. Хората, които имат зли дела, не искат да се разкрие живота. Колко... Защо унищожиха БКП на времето досиетата, които беха в партийния дом? Защо запалиха партийния дом? Защото там са им досиетата и те не искаха да се видят. И те се спасиха мнозина и народа не разбра какви престъпници са, обаче народа ще разбере рано или късно, защото народа казва идва Видов ден. И всеки човек ще застане пред Божия престол и ако не се е покаял, и ако не се е новородил, и ако не е кръстен, делата му ще лъснат. И тогава Господ ще му кажеш, нали знаеш за къде си? И всеки ще си тръгне за където е. Нали знаеш за къде си? Защото този свещеник, дето с Димчо говорихме, Димчо му каза, ей, ще гориш във ада, ей, какво от това? Ще погора, па малко тлъстичък са, па ще се оправя. Защо? Католиците казват, че има чистилище. Ще погориш малко в ада и после, айде, излизаш и спасяваш. Нагласили са го някакси хората, ама няма да стане. Няма да стане. Да ни пази Господ, да ни опази. И по-натам ние четеме евангелист и апостол Йоан ти съобщава за това, че Йоановите ученици са спорели с някакъв юдей за очистването.
И са му съобщили, че онзи, за когото ти говорише, че е Божия агнец, кръщава заедно с учениците си. Йоан какво отговори? Човек не може да вземе нещо, ако не му е дадено отгоре. И е тук има много препъване на много хора, които не им е дадено, а те мислят, че им е дадено. Те казват, то е дадено на църквата, значи е дадено на нас. И почват да се карат сестри, особено миличките ми сестри, да гонат дяволите, сатана, махай се, аз ти заповядам. И той ги прави на нищо. И сме свидетели на хора, които дори на такива, които се самоубиха. Които се самоубиха. Сатана, ти си никой, аз те връзвам. Сега ще ти покажа дали съм никой. И печален край. Ако не му е дадено отгоре, ако не ти е дадено отгоре, не го прави. И внимавайте, ако не ви е дадено нещо, не го говорете. Защото сега да ми прости брат Христо, вчера се обади Мартин Димитров и казва, поздрави църквата, благодаря за молитвите. Тук беше неговата тъща. И тя предложи да се молиме за Мартин, ако е Божията воля, да влезне в апартамента. Ако не е Божията воля, да си гледа работа. Помните ли? Да. Защото той е сложен на трета позиция и е невъзможно на трета позиция да влезне. Нали, обикновено първия или втория най-много влиза, ако първия се откаже, ама чак третия. Но той е избран с преференциален вод. Т.е. самите личности са гласували за него. И той се е молил, Господи, ако е Божията воля да бъда в апартамента, да бъда. Ако не, апартамента. Моля? Апартамента ли? Абе! В парламента! Ако е Божията воля да влезе в апартамента, да влезе. Ако не, да не бъде. Брат Христо, извинявай, дойде тук и каза, не му е мястото там, няма да влезе. Помниш? Не така. А как? Е, той е записан. Записан, да. Не е за него тая работа. Помня го, каза каквото чух. Молете се за мен. Какво казва? Не е за него тая работа. Това чух, това казах. А той кой го казва това? Чух го вътре. Ти го чу вътре. Ти го казах. Ама не, няма да влезе. Това не съм го казал вътре. А, не е за него. Не му е мястото там. Не, не. Такова нещо чуха. Не, брате. Не му е мястото там. Това нещо. Не е за него тая работа. Абе, до време си го, нали си го записал, ще го чуем. Не ме да спорим. Кой да отиде в парламент? Кой? Какво кой? Какво кажи са грабители и такова? Хората нямат пари. И сега, аз ви говоря да внимавате, ако ви се даде нещо да го казвате. Ако не ви се даде, не казвайте ваши мисли и ваши внушения. Защото за тия работи ще ядете бой. Ваши мисли и ваши внушения. Дойде и мисъл кой е по-голем. Това от Бога ли е? Не. Ми не е от Бога. Какви мисли може да ни дойдат в главите? Какви ли не мисли? И това не е от Бога, това не е пророчество. Дойде му мисъл. Панчо, за тебе се отнася. Дойде ми мисъл, еди, какво си, и хората го читат, че е от Бога. И тръгват, там и отиват глуха линия. Затова внимавайте, това не е играчка. Ако не му е дадено отгоре, нищо не може да направи. И сега ние ще се молим за брат Пламен, той ми се обажда и казва, молете се Господ да ми открие къде ми е мястото в църквата. Какво да правя в църквата? Чудесно. Добре, ама защо ние ще се молиме, бе, човече? Господ като те ръководи, той ще ти каже къде ти е мястото. Защо хората трябва да ми казват на мене къде ми е мястото на мене? Ми всеки човек трябва да знае къде му е мястото. Всеки за себе си трябва да знае. Да се молиме ние за Пламен, дали да става пастир, дали да става
не знам какъв дякон, или да се молиме, пример, за некој друг, дали да стане свещеник, дали да ходи монах, но той на тебе, Господ, трябва да ти говори. И оттам стават бъркотиите. Да се молиме дали тая душа е, тая сестра е за този брат да се оженят. И казват да се оженят и после се разберят. Защо? Защо човеки са казали? Защо те преценяват, той харесва това обича и казват, да, добро, кротко, смирено, ами да, Бог каза. И сега да не мисли сърдът, тук нали, тая сестра, за която съжалявам, че нали, така казах за тая дума, но дойдоха пет сестри на времето, пет. Една след друга, в два дена, и казват, че Бог им е казал да се оженят за мен. И викам, чакай, аз тук нея да правя харем. Не ви е казал, на нито една не ви е казал Бог. Това е лъжа. Ама добре, ще ти кажем виденията. Добре, бе, казва и виденията. Ами седа, вика, сънувам, че на небето е написано Петър Велев. И аз си помисля, значи за него трябва да оженят. И след това, вика, едни звезди се наредих и написаха моето име. И това се потвърждава, че ти си. Викам, сестро, ти си си мислила, блазе му на това Петър Велев, името му е записано на небето. Верно, че съм го мислила. Ама Бог ти показва, че и твоето име е записано там. Това е, не че се жениш за мен. А ти защо съжаляваш, че казваш истина? Моля? Ти кажа, че съжаляваш. Съжаляваш ли, че си казал истина? Не, съжалявам такъв смисъл, че не трябва да ги казвам кои са тия сестри. Еми не е редно. Те трябва да си вземат бележки и да знаят, че това не е от Бога. Еми не. Не от Бога. А не трябва да ги излагам, защото така ще ги засрамим и те ще избегат. Няма да избегат. Няма ли да избегат? Добре, дичко. Няма да бегат. Е, не може да е верно. Разберете ми, не се сърдете. И не ми се обаждите, не ме виждаш колко съм хубава и колко съм красива. Въобще не ме интересува колко сте красиви. Всички Божи чеда са красиви. Всички. Всички са красиви и са добри и умни. И така, ако не ти е дадено отгоре, не дей да тичаш там, защото ще направи бъркоти. Ако ти е дадено, действай и не се притеснявай. На мене ми е казано, говори на този народ. И аз говоря. И са се опитвали много хора да ми запушат устата и не могат. Не могат. Шамаросва ги Господ, един след друг. И те се чудят какво става и Румен Николов каза, ти имаш някаква дарба да си наказваш враговете. Всеки, който дойде и донесе един донос против тебе, айде, идва шамар срещу него. Нито го знам кой е писал доноса, нито ги разбирам, нито ги знам. Но Господ ги върши тия дела. Излез и говори на този народ, защото народа загива и България ще престане да съществува като държава. Това ми е казано преди 40 години. Кой можеше тогава да повярва на това, което аз говоря? Ти не си вред, ти не си добре. Варшавският договор, Съветският съюз. Варшавският договор ще изчезне, Съветският съюз ще се разпадне. Верно ли? Кой го вярваше тогава? Никой не ми вярваше. Исус казва, говорим истината и никой не ни вярва. Не ни вярваха. Ти си американски шпионин, ти ги говориш тия глупости. Не са глупости, Владо, полковник Владимиро, глупости ли са? Разпаднали са съветски си. Изчезна ли Варшавския дом? Изчезна. И имам още едно откровение. Ще има война между България и Турция. Да не бъде. И Русия няма да може да помогне на България. Ще може ли да помогне? Не може. И затова, не дейте ги слушат тия агитатори, които карат да мразите турци, да мразите роми, да мразите не знам какви, защото това не са християни. Това са антихристи. Това са антихристи. Родил се е турчина. Тук казвам и пример. Една жена, ромка там в Перник. Брат Петре, може ли да ти задам един въпрос? Може. Кажи се. Аз съм се родила в България.
Майка ми и баща ми България, дедо ми и баба, да, дедите и бабите в България. Прадеди и пра в България се. Аз къде да отида? Кова съм? Гражданка на Република България. Ама аз съм ромка, колко си ромка. Или турчин. Баба му, дядо му, тук се родили, прабаба му, прадядо му, тук са се родили. Разберете го, не може. Ние българите, може ли кой от нас да каже, че е абсолютно чист прабългарин? Прабългарин там от Омия е от Волга или от не знам къде си, защото имало 12 българи. И затова трябва да обичаме всички човеци и завършвам с това, което Бог изискваше от Адам и Ева. Първо, да обичаме Бога и да се покоряваме и да го слушаме. Всичко каквото Той е казал, това трябва да изпълнява. Второ, да обичаме ближния както себе. Трето, да работиме и да пазиме планетата чиста. Земята чиста. Да я пазиме чиста. А не да се изхвърляме боклуците на улицата и друг е, трябва да дойде да ни ги да ни мете пред нас. И тогава да се върнем назад преди грехопадението и тогава ще бъдем възродени, както пишат в православните там книги, да бъдем възродени. И тогава, ако изповадаме греховете си и се молиме да ни прости греховете и го приемеме за Син Божий, и вярваме на всичко, което Той говори, Исус говори, ще получиме това новорождение, за да станем нови човеци. И аз имах един сън, двама мъже дойдоха и казва: вие, християните, сте нови човеци. Защо не сте внимателни един към друг? Защо се ругаете? Защо се удувате? Вие сте нови човеци. И аз се стъписах от тия думи. Ама така благо ми говори, вие сте нови човеци. Вие сте граждани на небето. Вие сте посланници на земята. Вие сте посланници тук на земята. Вие разбирате ли какво значи един посланник да отиде некъде в друга държава и да се напие там и да падне като прасе да си търкара? Аз съм българин. И какво прави? Резили държава. Или един царски син да направи нещо такова. Ми той резили баща си. Той резили баща си. И дявол казва: я го виж твоя син, бе. Я го гледай какво представлява. И ти си умрял за него, и ти си мъчал за него. Я го гледай какво представлява. Затова нека помним пред кого стоим и да помним кои сме. Защото ни са тъпкали, тъпкали, тъпкали главите, че трябва само да се смиряваме. Добре, смиряваме се, не смиряваме се. Смиряваме се, но освен, че сме, трябва да се смирени, трябва да помним кои сме. С каква скъпа цена сме купени? Каква цена е дадена за мен, за да бъда откупен, за да отида там да се пържа в ад? За теб, за теб, за теб. Каква цена? Кръвта на Исус. Божия син даде своя син, та да не погине ни един, който вярва в него, но да вярва до край. И само да кажа: вярвам, вярвам, Господи, вярвам. Ама дали вярваш на това, което той ти казва и което той ти говори? Всяко съмнение в думите на Исус прекъсва връзката между християнина и небето. Всяко съмнение в думите на Исус. И затова се пазете от тия съмнение, за да може Господ да ни пази. И предупреждението на края. Отец люби сина и е предал всичко в неговата ръка. Който вярва в сина, има вечен живот. А който не приема сина, няма да види живот и Божия гняв остава върху него. Това е истината за Евангелието. Не само добрата страна, но има и друга страна. Божия гняв. И аз виждам как Божия гняв се излива върху някои домове на християни. Излива се.
защото те не вярват на Сина. Те вярват само на красивите. Нали, 33 хиляди обеща има в Библия. И си ги повтарят. Само тия 33 хиляди. А 33 хиляди условия, за да ги получиш, никой не говори за тях. Никой не говори за условията. Само обещанията се рисуват, пишат се по стените, това обещание, онова обещание, а условието да го получиш. А условието да получиш това обещание. И условието е само да вярваме. Не е само да вярваме. Не е само да вярваме, а какво казва Исус? Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в Небесното царство. А оня, който върши волята на моя Отец Небесен. Кой върши волята на моя Отец Небесен? Коя е първата заповед? И дойдоха при него и казаха, какво да правим, за да наследим вечен живот? Какво да направим? Хората искат да направят нещо. Да направят манастир, да направят църква, да направят нещо, да се на един голем кръст, тук са направили Доброслав си хубаво, друг кръст направили там. Да направят хората нещо. Какво им отговори Исус? Да повярвате на оня, когато Отец е пратил. И да му вярвате. Това направете. Вярвайте му. И не се съмнявайте. И това, което той говори, го изпълнявайте. Защото казва, аз не съдя света, но и да съдя, моя съд е правен. Защото няма да гледам на лицето на човек. А ще съдя така, както чувам. И аз имах един сън за Божия съд. Божия съд се намираше на кръстовището между Долно Камарци и Стръгел. За жителите на Долно Камарци. Съдята стоеше с двама ангели, напред вървеше баща ми, пред 10-15 души напред. И когато застана пред съда, съдята му каза, мини в дясно. Баща ми не беше повярвал, аз каза, Господи, да нема грешка. Минава и в дясно. То дойде време баща ми да повярва. И съдята казваше на всеки, който заставаше пред него, ти нали знаеш за къде си? И той заминаваше наляво. Ти нали знаеш за къде си? Заминава наляво. Ти нали знаеш за къде си? Той заминава наляво. И аз застанах там и се разтреперах. А ти до кога ще колебаеш, си съмняваш? До кога ще колебаеш? Минавай надясно. И аз минавам надясно и отдели около 200 души, от тия, които беха надясно, а цялото поле на Долно Камарци беше пълно с народ и изчисляваха, което това са 8 милиона души. 200 души. А останалите наляво. И съдята влиза в една сграда, тогава не имаше такива сгради, нали, отвънка не се вижда нищо навътре, нали, а отвътре се вижда навътре. Не знам как се казва. Той влиза и казва, тук е влезнал един, който не му е мястото тук. И аз казах, аз съм. А той ми каза, минай надясно. И пак съмнението, аз съм. Той е нето сега и той идва право срещу мен и аз се разтреперя. Обаче гледам един мъж, че до мен е трепере. И той му каза, ти нали знаеш, че не си за тука? Защо влезна? Нали знаеш? Изхвърлете го. Изхвърлете. Изпърлиха го този човек, се носеше слух, че е голям женкар. Ходи по жени. И го изпърли. И по-късно дойде времето, когато баща ми повярва и аз изпомних, защото аз бех се учал, викам, оле, баща ми отиде в пада, край, нема да се спаси, не ме слуша, махи тази Библия от тук, тя пише против мене и така нататък. Но много малко ще бъдат спасени.
Дай Боже, аз да устоя до край, пак да ми кажа, мили дядко, стига си съмнял. Стига си се съмнява. Малцина ще насладат Небесното царство. Затова, ако има между нас човек, който не е новороден, да вика към Бога, да се роди от вода и дух. Ако има не кръстен във вода, да търси начин, ако е покаян, се е покаял и не е кръстен, кръстете се. Ако не сте венчани, венчайте се, ве, разберете го това, ве, лишавате децата си от благословение. Казвам ви, от опит ви казвам, заставам по едно дете и се моля, помазание, радост, ви. Кръстени сте, венчани сте, детето е благословено. Другото, благословението изчезва. Стоп! Кръстени ли сте, родители? Не сме. Венчани сте? Не сме. Разберете го. Разберете го, лишавате децата си от благословение. И сега сестра Ваня каза, ма ние не сме си кръстали православната църква, православната църква. Няма значение в конгрешанска, методистка, 50-на, католическа, сте се кръстили, отворило се е там дело, така се казва, нали? И ви изправят пред църката и питат, ти ще се грижи за този човек, който има невнемане, болест в здраве. Да, а ти, да, пред Бога говориш и пред това общество. И другата събота ли, или във вторник ще говорим и за Самарянката, защото някой, да не би да се кръщавали там Яков Аврамите, ми кръщавали, ами да не би да се венчавали, ами венчавали се, Бог е венчал Адам и Ева, венчавали се. Пред Бога са заставали. По-еврейски ли ще се венчавате, по-китайски ли, по-къпто щете, узаконявайте се. Узаконявайте. Иначе децата ви са под проклятие и не ме питайте защо децето ми е депресирано. Затова ти е депресирано. Когато ги питам, детето ми е депресирано, венчани ли сте? Не сме. Ими за това. Затова това дете е родено от блудство. Ако не сте венчани, блудство. Това е истината. И сега, нали, вярваме, ама си живееме как си искаме. Еми, вярваме. Какво вярвате, като не имате страх Божий? Добре, сега ще се прочетеме нуждите. Последния ден. Моля? Последния ден на месеца. Има въпрос и отговор. Добре, колко часа? Четири. Кажи се. Кажи. Да, казвай. Да, ми дига с ръка. Да. Моя въпрос е свързан с новорождението. Имайки предвид думите на Исус, никой не може да дойде при мен, ако не го привлече Отец ми, който е в небесата. От кого зависи новорождението? От човешката воля или от Божия избор? Зависи от човешката воля. Ако човека не иска да бъде новороден, Бог няма да го новори. Но думите на Исус, ако не го привлече... Ема кого ще го привлече? Кого? Който иска да отиде при него. Ми той кани, дойдете при мене всички, отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя, вземете моето иго, защото съм кротък и смирен. Дойдете! Ама който не иска да дойде? Който не иска, как ще дойде? И тогава Бог ще го привлече. Защото има фалшиви хора, които казват, че са отишли при Бога, но не са отишли. Как може Бог да привлече един човек, който не вярва? Може да го привлече, като аз се моля за него и ти се молиш, сестро, за него. И викаме към Бога, Господи, привлече го към себе си. Тук имаше една сестра, казва, моя мъж ще не поправи, няма да се поправи, той не поправи. Така ли, не поправи, Господ не може да го поправи. Като почнахме да се молим за него, дойде тук и казва, промени се, бе, промени се. Промени се човека. Кой променя сърца и вътрешност? Бог. Бог променя и ние сме длъжни да се молим за нашия народ. За нашата си църква. Баптистки само ние, нашите си хора. За кого там, кой грешани, те само те. Ай, 50 и ние за нашите 50. Православни Господи, благослови православния български народ. А другия народ да мре ли? А другия народ какво да прави?
Благослови българския православен народ и инославен български народ. Има католици, има евангелисти и те са българи. Защото народа е непросветен и не знае. Много хора там, нашата махла на времето, казваха, абе тия там, на нашата улица, отсреща, не са българи, бе, те били евангелисти ви. Значи, щом са евангелисти, те не са българи. Какви са? Китайци ли са? Китайци ли са? Благослови всички православни католици, евангелски християни. Благослови Господи. Не само нас ще ни благославя, бе. Ми нема да ви благослови само вас. И затова толкова ви е благословил. Сега, между другото, сънувах сън, че вървим с сестра Ваня по някакъв път и се виждат няколко църкви, православни църкви, с едни много красиви килими, послани килими, които върват така по стълбите и след това минават, но са отрезани, на два пъти са отрезани тия килими и аз като върва там разбирам, а пък някой ни говори и казва, това е руската православна църква, българската православна църква и гръцката православна църква, отрезана е връзката между народа и клира. Отрязана е два пъти, не един път, два пъти е отрязана. И няма връзка между клира и народа. И излиза там един такъв митрополит по телевизията, който го преследва, са чинили разни мърсотии срещу него, и той казва, пред Бога говоря, аз не съм блудствал. Не ми предписвайте неща, които не съм ги извършил. Но ще ви кажа нещо. Нашите владици вече се считат за богове. Това са негови. Аз го чух ги по телевизията. Е как ще има връзка между миряни и синода, като те се мислят за богове? Щом вече са стигнали? Те са се прераждали, прераждали и го слушам там един Николай беше от Александър Невски по телевизията и аз съм готов да плесна в отбора на Петър Дънов. Ма как може би ти си свещеник, какво прераждане ми говориш ти? Или има прераждане, или има възкресение, няма среден пък. Ако няма възкресение, прераждай се колко искаш. Има ново рождение, не прераждане. Ново рождение, трябва да станеш нов човек. Кажи, брат. За избраните там. Глава 6. Никой не може да дойде при мен, ако не го привлече Отец, който ме е пратил. И аз ще го възкърся в последния ден. Писано е в пророците, всички ще бъдат научени от Бога. Всеки, който е чул от Отца и се е научил, идва при мен. И се е научил. Него Бог го е научил. Той слуша, но той се учи. Той се учи. Ако не иска да се учи, няма да го научило. Така че не дейте предписва нещата вън от нас. Той се е учил, така казва Исус. И се е научил. Е това е калвинисти ли, кои там предизбрали? Аз ще бъдам това примера от академици, който един иска да се учи, а друг не иска да се учи. И това е един етел и пастор. Когато го избират за член на академията на науките във Франция, той изнася една реч. Това са така наречени академични речи. И той разгледа времето, в което той живее. И казва, е добре казал ни. Пространство, време, звезди, галактики, след това пак пространство, пак звезди, пак галактики. И след това пак пространство, пак звезди, пак галактики. А после века? И после века трябва да сме очакви да се похвалим на всемогъщия. Е академик, който се учи, моля. И след това другите сенари казват, трябва по-често да се говори това на народа. Ето ви сега, аз е коментар, българин академик, преподаваш атомна физика в университета, раздаде една книга преди войната още, раздаде пак тия атомните строежи, вселената, галактиките. И казва, и после какво е? После ли това е метафизически въпрос? Ние не се занимаваме с теб.
не иска да се учи. Всички деца при един и същи условия, но той се учи, а другият не иска да се учи, както го привлече в това. Ви казвахте, че без Божия дух никой човек нищо не може да навлезе в това, а сега човек... Ама Божия дух... Слишка, всички човеци, цялата седа съществува по рече Божията благодат е скъсне. И ниджи, и невярващи, и артиста, и той съществува по рече Божията благодат действат не. Защото без Божията благодат всичко е струпа. Имате грива представа за цел въщеба. Всяка един атом съществува, защото Бог е в него. И от той без него не може да съществува. Това е цялата вселена. Бог е вътре в вселена. Той всичката енергия от него. И ние смятаме, че той човек не е извън сферата на Бога. Няма такова нещо. Нито един човек, нито едно същество не може да съществува без Божията благодат. И Божията благодат действа. Но той не създава със свободна воля. Бог не отива против себе си, то не е противоречие. Като ме създава свободна воля, аз трябва да си изявя воля. И той точно това е заповедира. Какво казва на фарисей? Не искате да дойдете. Значи искаш да или искаш и не искаш. Като отидеш, ще те обнови, но като не отидеш, няма. В него ние дишаме, живеем и съществуваме. Святия Дух не е некъде е там на планината или некъде далеч. В него ние дишаме, живеем и съществуваме. И той, който действа в нас, и той води хората. И сега, ако Бог не ги привлече, аз ви дам този пример с това момиче, което почина от рак и неговите родители. Дойдох ли при тях? Господ, да прави ли така, че аз да отида при тях? И да им кажа, вярата не е церемония. Вярата е да вярваш на това, което казва Бог, да му повярваш, да имаш доверие на Бога. Искате ли да му повярваш? Не искаме. Имате ли Библия? Ето я тук в библиотеката. Чели са Библията, обаче не искат да вярват на това, което са чели. И те са хора, той е директор на геоложки минни проучвания. Жена му също е с висше образование. Не искаме. И какво прави? Бог какво е виновен си? Но Бог защо не ги привлече? Еми Бог ме прати мен да им кажа, че детето им ще бъде изцерено, ако те повярват. Ама те не искат да повярват. Защо? Защото ще си загубят привилегиите. И по това време, ако някой човек е вярващ, той не може да е директор. Нали? Ще изсвъркне от директорската и преценява. Нали? На кого да се поклони. И се кланя на духа на Антихриста. Защо не искаш? Също той е с омраза на моя приятел, полковник Владимиров. Мрази вашия Христос. Защо го мразиш? Защо го мразиш, вашия Исус? Защото ви изобличава. Затова го мразите, господа комунисти. Защото ви изобличава. Изобличава ви. Защо го мразите? Защото във вас е духа на Антихриста. Затова го мразите. Така че има свободна воля. Бог привлича хората. Нали? Той намира нещо, нещичко в човека. Нещо, което той да одобри. Нещо, което... нали, какво намери в Никодим? Какво каза Никодим за Исус? Може ли от Назарет да излезе нещо свестно? Какво каза? Това е една подигравка си. Исус какво му каза? Човек, в когото няма лукавщина, говори истината. Един човек, който говори истината, непременно Бог ще го привлече към себе. Един човек, който обича истината, Бог ще го привлече към себе. Рано или късно ще го привлече, защото той обича истината. Но ако той лукавничи цял живот и обича лъжата, и цял живот лъже, и лукавничи само заради интереса си, заради материалните придобивки, не може човек да го привлече. Или ако той цял живот се кланя на идоли и се занимава с глупости и Бог му говори един път и втори път и трети път, му говори, не се занимава с тия неща, изобличава го. Какво казва накрая? Човек, който бъде много пъти изобличаван и не се поправя, и не се обръща, изведнъж ще се...
съкруши и изцерени за него няма да има. Това е Божие Слово. Какво значи? Най-големия престъпник, Бог го изобличава един път, два пъти, три пъти, четири, пет пъти, изобличава го, изобличава го, изобличава го, чака го и го привлича към себе си, като го изобличава. И накрая ще го ликвидира. Това е край. А, Мартин? И специално готово, така задавам въпрос на много интересен, защото домисленото новорождение може да се разглежда като среща на Бог с човека, среща. В този смисъл акцента може да бъде върху инициативността. Бог проявява инициатива за самата среща. Това е много, много сложен въпрос. Дали ние сме водещи или Той е водещ? По-скоро ми се струва, че Той е водещ да прояви инициатива. Но самия апостол Павел говори в посланието към римляните, че всеки един е с личната си отговорност и всеки един от нас е без извинение. Ами човеците наистина сме без извинение, след като Бог е проявил тази инициатива. Но ние считаме, че, ами вижте сега, ние сме ограничени, трябва да си признаеме, нали, кой слушах този академик Пантеп ли говореше, че, абе ние не можем да си представим човечеството какво представлява. Абе първо Земята е една прашинка във Вселената и ние с нашия ум не може да разбереме много работи, а се напълваме да правим големи работи. И Бог се открива, не го казва той вече за Бог, макар че говори, зададоха му въпроса, България не се ли намира в същото състояние, както малко преди падането? Да, точно в това състояние се намира. Точно в това състояние България се намира, както преди да паднем под турско руб. Едни и други, едни срещу други, едни. И Господ ти е говорил, Господ е говорил, не дей да говориш против баща си и майка си. Обичай жена си, почитай старците, почитай свещениците, почитай служителите, Божиите служители. Не ги почитаме, ругаме ги, подиграваме ги. Еми, ще дойдат шамари за това, то си има Бог, като го е казал, той ще го изпълни. Той го изпълнява и оттам идват проблеми. И защо това дете е на това държе, защо на дете е на... Ми то не слуша, то не е учено да слуша. То не е научено да слуша от малко. Аз не си представя, не мога си представя, нали, станали на 3-40 години, някой сестра ми или аз съм се опочил на баща ми да кажа, бе ти не си прав, аз се махал тук. Или нещо да го похоля, или нещо такова. Имаш ли страхопочитание не само към родители, а към неговите роднини, към чичовци, войчовци, стрини, като ги вида некъде като дете, тичам да им целу на ръка, те ме погалят, Бог да те благослови. И ми благославяте Господ, да си ми жив и здрав. И съм жив и здрав, е, на 80 години съм и съм жив и здрав. Този ден се наложи там 700 кг да ги пренеса и ги пренесам за един час. На 80 години съм. Знаете, като ги огледах, чувалите, после се фанах за главата. Вие какво става с мен? 700 кг бар, по 20 кг. Едно по едно, нареди ги и ги скри. Еми Господ ми е дал сила. Защо? Ами защото хората те благославят. И всичко се изпълнява. А ако ви казвам, аз съм макъв е дъртак такъв. Бега от тук, бе. Еми нема да те благослови Господ. За всеко нещо си има условие. Условие. И затова Бог... Прав е Мартин. Бог проявява инициативата. Така е било в мой човек. Срещнал в мой живот. Срещнал ме с вярващ човек. И аз съм бил, ходил съм на църква, запалил една свещичка и страхопочитание към Бога. Има Бог. Има някаква сила. Има Бог. Има много сили във Вселената. Не една сила, много сили. Заведеме командировката в Нови Извор. Видяхме един православен свещеник. Много евангелисти говорят с подигравка за този свещеник. Той е монах. Отишли моите подчинени, там аз бях бригадир, потрошили манастира с стъклата и керамидите и той ги поканил на печено агне. И казал, утре заповядайте, е празник, на печено агне. И вика, ще ходим, отиваме, ама аз нищо не знам. Мина си литургията, гледа той там един купчина, те гледат в купчинката керамик, те ги събрали там с един дядо, старец с бела коса, той само мълчеше, той нито дума, такава схизма ли се казва,
да не говори, да пази мълчание при живота. И свещеник каза, монаха, колко. Това ли? Момчета, аз съм лош човек и ви прощавам. А Бог, знаете ли колко е милостив? И съм сигурен, че и Той ще ви прости. Искате ли да се помолим? И като се срещнахме с тия колеги от там, от Бели извод, от Цементови извод, тук и София, ме срещали. Абе, помниш ли оня калугер? Абе, чуден човек, бе, да му чупиш прозорците, вика, и да те кани на другия ден на печено агне. А наистина той беше сготвил печено агне с макарони. Днеска било пък празника на макарони. Печено агне с макарони. Поканял ги тия хулигани там му потрочили керамидите и стъклата и той кай на печено. И ние, бе, какъв е този човек, бе? Абе, какъв е? И различен. Различен е от други. И когато говореше на зъбчето един брат против православните, до мене стои Христо Власев, викам, ди ли да го питам, ди да ли, я ми кажа къде живее, да пърля един камък, да му чупа прозорица, да го питам дали ще ми покани утре на печено агне. Ми кажа, ще не покани, веднага се обади полицията да те арестува. Разбирате ли? Едно, ето това Господ ме е завел там, за да видя. После ме е завел при друг човек, за да видя. Тонди, защо повярва? Защото видях ръцете и нозете и гърдите на моята годеница прободени и тече кръв на разпит и петък. Вие не го приемете, ама 200 такива случаи има в света. И тя повярва в Бога, и аз повярвах по край нея и реших да предам живота си на Господ Исус Христос. Аз му казвам, пи тук коняк, защото ти мраш българите, ако не пиеш. Ето, дяволът чрез мене е действал да го накарам пак да пие, нали, да го съблъзна. И така ме е водил тук. И така води всеки един, и всеки един от невярващите ги е завел Господ, или е влезнал случайно от някаква църква, и е чул една проповед, и го е хванал от Словото Божие, и е посято в него, и затова е наше задължение да сееме Словото Божие сред този народ. Не да говориме фантасмагории, а да сееме Словото Божие. Какво е първото задължение, което Господ каза на апостоли? Какво да правят? Църкви ли, манастири ли, какво? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще се спаси. Който не вярва, ще бъде осъден. Идете и ние и ходиме и проповядваме и сееме това слово и то, ако намери добра почва, ще поникне. Коя е тая добра почва? Знаете ли коя е най-добрата почва? Най-добрата почва е хората, които са вотеснени. Хората, които са вотеснени, те са най-добрата почва. Оние, които всичко им е наред, не са добра почва. За кво ми е Бог? Кола си имам, дворец си имам, красива жена, хубави възпитани деца. За кво ми е Бог? Сей му ти там на него. Сееш на асфалта. Нема да приеме. Но същия тоя, като го натисне некоя болест и лекарите му казват, ние сме до тука, той става добра почва. Той става добра почва. И тогава му говорим и му казваме, знаеш ли, има Бог, който много обича човеците. Той толкова е обикнал човеците, че е дал своя син да пострада, да умре заради нас, за всеки, който повярва, да наследи вечен живот. Човече, ти знаеш къде отиваш. Ти си умен човек, нали? Добър човек, предприемчив си бил, добре, всичко си направил. Обаче знаеш къде отиваш, лекарите казват, ние сме до тук. Има душа. Ти имаш душа. И когато му кажеш на човека, ти имаш душа, той знае, че има душа. Най-големият атеист и антихрист знае, че има душа. Но не смее да го кажа. Ти ще бъдеш или при Исус и при Неговите ангели и свети, или ще се пържиш в ада при дяволите и бесовете. От твоето решение зависи. Ето го решението. Ето го, той, от неговото решение. Не искам да повярвам. Жалко е за на Тимчо, за дядо. А това е още по-страшно,
Защото той видя и церението на жена си от рак. Той го гледаше както тя свита на кълбо на леглото се изправи. И Димчо вика, усещаш ли нещо какво става в тази стая? Усещам. И тя казва, и аз го усещам. И аз си казвам, ставай, дай си ръка. Не мога, ставай. Стана и започна да ходи и жената стана. И той видя. И Димчо му казва, видя ли какво направи Господ с баба? Видя ли бе, дядо? Искаш ли да се помолим и за тебе? Вие знаете моето становище за вашата вяра. Бам! Вратата. Ето го избора. Ето го избора. Той му е дядо. Нима не иска Димчо дядо му да се спаси и да повярва. Иска. Иска. Така е. Но човек има право на избор. Той си избира. Къде да прекара вечността? А не може да хвърляме, нали, аз избирам да бъда с този свят, да се поклоня на духа на Антихриста и той да ме направи цар или падар или някакъв там и да грабя и да трупа милиони и милиарди и да се поклоня на Сатана и после да кажа, ми Господи, ти защо не ме привлече? Ми къде да те привлече? Кай да те привлече? Къде? Ели се отдаваш на разни пороци и казва, еми Бог милостив, крайна сметка всички хора ще бъдат спасени, така се проповядва некъде. Така се проповядва, нали? За един ден целият Израел ще се новороди. За един ден. Не знам кога ще става. Ама за този ден, когато ще се роди целият Израел, ще се спасят тие, които са новородени. А Юда къде ще бъде? Ами, нали, аз ги чувам, нали, такива проповедници казват. Ами, Бог, колко е за него да спаси Юда Искариот? Исус не може да се откаже от думите си. По-добре беше за този човек да не се е раждал. Толкова ще бъде големо неговото наказание. Исус е изговорил присъдата. Присъдата е издадена. Сега ние се правим на по-милостиви от Бога и казваме, всички човеци ще спасат. Нема да бъде така. Оние, които повярват, ще спасат. Оние, които не повярват, ще бъдат затворени в тъмницата и ще чакат страшния съд. Добре. Да попитам сам. Да. А тези през тези години евреите, които са повярвали и са си преминали от толкова много години, за тях какво става? Ами тук е трагедията на евреите. Точно това Никодим си въобразяваше и той, че като е еврей, като е от Аврамовото потомство, нали, и дойде при Исус, при тоя Месия, нали, да го види дали е истинския Месия. И той, аз го усещам, че той с една ирония му каза, как може стар човек да влезе в утробата на майка си и да се роди. Той се считаше, че понеже е еврей, понеже Исус му каза, ако не се родиш отново, няма да видиш небето на Бога. Какво като си еврей? Това, ако не се родиш отново, се отнася за евреи, за руснаци, за българи, за китайци, за турци, за арменци, за всички се отнася. Ако не се родите отново евреи, няма да видите лицето на Бога. И много евреи няма да видят лицето на Бога. И не са го видели. Излиза един еврей там по телевизията и му казват, ама вие сте избран народ. И той казва, абе какъв избран народ бе? Бог да си избере друг народ. Не искам да бъда от избрания народ. И този човек ще иде ли в небето? Ми нема да отиде. Какво като еврей? Това им е грешката. Защо те? Ние сме Аврамово потомство. Какво като сте Аврамово потомство? Какво като сте Аврамово? Верно, апостол Павел казва за дивата маслина и питомната, нали, дивата да не се величае, защото е присаден. И той му се иска като евреи, всички евреи да бъдат небето. И на Красия Начков се искаше нито един човек да не отиде в ада. Ама аз знам, че поне двама души Бог ми каза, че отидоха в ада. И това са ръководители. И даже три, които вече са в ада. Българи, съжалявам, те са мои сънародници, искам да бъдат извадени от там. Обаче, какво са правили? Цял живот са предавали християни.
речи решили, че има предопределение и мислиция. Апостол Павел говори, че Господ се грижи за всички. Той знае, че много от идеите го гоняха и въпреки те смята, че Бог действа, казва, че неговата молба да се спаси целият Израил и се моли. Значи той нещо говори и едва път върши друго, да ради. Ама нещо каза там за едно сатанинско сборище. Казва, че са юдеи, а не са, а са сатанинско сборище. И сатанинско сборище как ще ги спаси? В трета глава към Римляните словото разделя човеците на две. Едни, които са чули за Бога, и едни, които не са чули. Едни, които имат закона, и други, които нямат закона. И какво ще стане? Човекът няма извинение, той знае какво е добро и кое е зло. Знаете, няма извинение. Защото вярват познание на доброто и злото. Така че всички човеци нямат незнание за зло и добро. След тук на времето, започване на работата благовестието в Индия, един от тези мисионери иска да разбере на какво ниво са слушателите, как да представят благовестието. И той пита един обикновен от партия най-низкото съсловие, ти какво мислиш, ако ти открадне някой от приятеля добро ли или зло? И той отговаря злоя. И след това обръща въпрос, ако ти му го откраднеш, добро ли или зло? И той отговаря пак, злоя. И той го опитава, откъде знаеш? И той казва, тука вътре. Тука вътре. Тук вътре всеки човек знае какво е зло и какво е добро. И тогава апостол Павел тук казва, че когато стоеде съдния ден, какво ще стане? Не казва законно слушателите да са приправени пред Бога, но законно изпълнителите ще бъдат управлени. Понеже, когато езиците, които нямат закон, по природа вършат това, което се изисква от закона, той и без да имат закон, те сами са закон за себе си. И продължава. От това, че те показват действието на закона, написано в сърцата им, на което следва и съвестта им, а помзите им или ги усилят, или го продават. Това са езиците, нямат закон. Не знаят нищо. Но помислите им или ги осъждат, или го продават. Нито един човек няма да бъде осъден от Бога несправедлив. Той Бог направи. Именно той е риторичен въпрос задава още Авраам, когато се застъпва за Лот. Казва, съдята на цялата вселена няма ли да върши правда. И тогава ти ще върши правда. И затова нито един човек, който ще бъде осъден, няма да бъде осъден несправедлив. Но този, който има закона, ще бъде съден по закон. Няма извинение. Сега разпространява се благовестието. Това е отговорност на църквата. Всеки един човек, който чуе благата вест и отхвърли Христос, той ще бъде осъден. Но всеки един човек, който е чул благата вест и е приял, ще бъде оправдан. Така че нашата отговорност е да разпространяваме благовестието, за да чуе благовестието. Беше 57 година проповядан в Асеноград и дойдоха двама студенти. След това говорихме, за да си говорим. И вика, какво ще стане те така, тези, които не са чули, аз им прочетах този текст и казвам, това е, което Бог казва. Тези, които не са чули благовестието, ще бъдат съдени по своите помисли. Вика, това е добре. И аз им казах, но не се отнася за вас. Що да ви сте чули? Които са под закон, по закон, които са под съвест, по съвест. Това е. Тук става въпрос, сигурно, сестро, за това,
които Господ е избрал за избраните, да му бъдат служители. Той си ги избира. Но отговорността им е още по-голяма, отколкото за другите, които не са чули. Защото казва, на комуто много е дадено, от него много се иска. И който е знал Божията воля и не е постъпил според нея, повече ще бъде бит от оня, който не е знал Божията воля и не е постъпил според нея. Така че това, че ние знаеме Словото Божие, нали, и се хвалиме, ние знаеме, ние така цитираме стихове, повече ще бъдем бити, ако не постъпваме според Божията воля. Повече ще бъдем бити от ония, които не знаят и са нарушили Божията воля. Така, друг има ли? Доволна ли си? Кажи истината. Честно. Не си доволна. Добре, бе, добър, нищо. Които са живели преди Христос. Спомнете, останете към Евреите, 4 глава. И там апостолът казва, и на тях ще донесе едно благовестие, както и на нас. Но на тях не ги ползваше, понеже го смесиха с нещо. Какво се благовестваше преди раждането на Христос? На Евреите, чрез заплащане. Ще дойде Месия. Ще дойде Месия. И всички, които са вярвали, че ще дойде Месия, се се спасяват. Но тези, които не са вярвали, че ще дойде Месия, не са се спасявали. Какво се проповедва сега? Че Месия е душа. И всеки един, който повярва, че Месия е душа, и го време се спасява. Който не вярва, че е душа, не се спасява. Това положението. Преди Христос, след Христос. Или при вярващи ще дойде Месия? Как вярваш Авраам? Исус казва, че вярва в Христос. Казва, видя Авраам моя ден и се възрадва. Как го видя? С вярата, че това обещание, ще се изпълни. И той се спасява. Но ако не вярваш, че Месия ще дойде, няма да се спасиш. Вижте, обърнали се внимание, че Словото казва, че бащата на Иван Кръстител и неговата мама са били праведни. А ние казваме, ама няма праведни преди Христос. Такова нещо. Те бяха вика праведни пред Бога. Словото го казва, пък ви казва, че... Нема безгрешен човек на земята. Нема безгрешен. Ами бащата на Иван Кръстител сгреши. Какво сгреши? Ми не повярва на ангел. Не повярва на ангел? Еми не му повярва. Как ще бъде това? Аз съм стар човек, жена ми е. Стар си, ама за Бога има ли нещо невъзможно? Има ли нещо невъзможно за Бога? Сега, друг е въпросът за избраните, които Бог си ги избрал, за да му бъдат служители. Нали? Той се гриви за те. За избраните и за това говори за грабването. Нали, става дума, че Господ ще остави, нали, слушаме някои проповедници, пастири, когато дойде голямата скръб, Господ ще остави избраните тук да бъдат изпитани, а пана ще ни грабне. Как ще ми грабне вас, а избраните ще ги остави тук да мрът? Нема да стане това. Това са човешки такива измишлени. И сега, това, което искаш да ми намекнеш, сестро, че Бог си избира хора, които да ги спаси и хора, които да ги отвърне. Не. Така ли? Не, не е така. Апостол Павел казва, че не били духовно мъртви, Бог ни е съживил. Това означава, че чак толкова ние не сме имали кой знае какво желание. Е, добре да, ама Бог кои избира? Кои избира? Да ги спасява. Е, това си е... Какво се говори за майката на Исус? Намери благоволение пред Бога. Коя жена ще намери благоволение пред Бога? Която не се покорява на мъжа си, която получава църквата, която греши, тя ще намери ли благоволение пред Бога? Коя ще намери благоволение пред Бога? Намери благоволение пред Бога и Бог я избра. И Бог я избра. Защо я избра? Ами защото се смиряваше от детенце, от маничка. Ама верно, той я избрал. Ма той преглежда човечите и вижда, един човек какво има. И какво казва Исус? Не се доверяваше. Какво пише Иван за Исус?
не се доверяваше на човеците, защото знаеше какво има в човек. Исус знае абсолютно, Бог знае какво има в човека. Знае какво е тук в сърцето ми и той не може да бъде излъган. Той не може да бъде подмамен. И като намери нещичко добро в сърцето на този човек, привлича го към себе си. Така правят и някои работодатели. Вижда някой човек, че е добър, гледа го, наблюдава и вика, искаш ли да дойдеш да работиш при мен? Да, искам. Искам. И той отива и работи при него. Гледа го други, че хитрува, мързелува, мързелив, не иска да работи. Еми, отминава го, не му трябва такъв работник. За какво му е такъв лентяй? Добре, други въпроси. Сега. Човекът, ние всички мислим с време-пространствени категории. Бог е извън времето, извън пространството. И като го кажеш преди време, Бог е дълго е време. Той няма време за него. Ние имаме време, той няма време. Той е извън времето. От Адама до второто идване на Христа е днес. Той знае преди след 100 години или 200 години кой ще се роди и какъв ще бъде. Той го знае. Ама това е предознание. Да. Но той не предопределя твоето лично. Да. Ами Бог знае всичко. Ма той знае аз като, че ще се среща с Христос или ще подсърък. Той го знае. Ама не ми влияе върху мен. Защото съм със свободно Бога. Това е проблема. Искаме да сладим Бога на нашето ниво. Той да мисли с нашето време и с нашите виждане. Няма такова нещо. Отървете се от вашите начини на мислене. Това не предупреждава Бог. Вашите мисли не са като мани. И моите не са като ваши. Както може. Така че не мислете как мислят хората, а как Бог иска. Той каза, че не създа със свободна море. Какво разбирате и мислят свободна? Никой не може да не спре да говори. Ако аз си наложиш, няма да говоря. И ако си наложиш, ще говоря. Никой не може да ме предизвиква. Всички се опакват, че нямате време. Кога ви къде е време? Та нямате време. Времето е наше. Моето времето е мое. И никой не може да ми го даде. Това се може да бе поверено. Аз отговарям за всичко това, което ми е дадено. Аз съм много добър. По-зле от вас. Имам много знания, иначе ще отговарям за много неща. Аз познавам. Но аз искам да имам видение, има нямам. И си какво да правя. Значи, не зависи от този, който иска, от този, който дава. Бог преценява какво ми трябва. И той ми го дава. Въпрос. Стойте да работник, аз съм майстор. Но аз избирам работници. Никой не ми ги избира, аз ги избирам. Така е Бог избира, който ми иска да го служи, той си го. Може да искаш да станеш проповедител, но той не за трябва да бъде, другата не. Така че, не се отръгай. Ти си със свободна воля. Творецът е създал и всяко едно създание трябва да бъде в мен, в теб, Творецът, който го създава. Не сме някакъв образ на подобно. Други въпроси има ли? Въпрос. Грях ли е да целунеш мъртъв човек? Как мислите? Грях ли? Забранено е на първосвещениците да целуват дори мъртвия си баща и майка. Значи, евреите са целували своите мъртъвци. Смята се за нечи 7 дена. Моля? Смята се за нечи 7 дена. Да, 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 да. Но на първосвещеник. Първосвещеника не може да се ожени за разведена, не може да се ожени за изнасилена, не може. За първосвещеник има специални условия. Но това не е за целия народ. И вие го четете това за първосвещеника и казва, ето, но вие първосвещеници ли сте? Ако целунеш баща си или майка си и вече си се оскверен и край Святия Дух е оскърбен и край вече. А не е ли Стария Завет? Моля? А не е ли Стария Завет? Стария Завет това.
Ема, нема стария, нема новия сега. Какво целуваме и какво... Аз ми казвам, поне задавате този въпрос. Когато почина майка ми, аз сънувах сън. Майка ти почина, но ти не я търси в тялото. Чуйте ме. Защото, както човек се гнуси от собственото си изпражнение, така душата се гнуси от собственото си тяло. Съжалявам, че го казвам. Но аз съм го чул това, когато майка ми почина. Душата се гнуси от разлагащото се тяло. Там няма нищо. Той е пръс. Това е положението. Но уважението на покойника е съвсем друго нещо, ако ти отидеш и занесеш един букет цветя и занесеш на покойника, ти му показват почет и уважение. Почет и уважение към баща ти, към майка ти, към родините. И това е другото залитане на евангелизма, като умрал, вече фърля го там, не се интересува от него. Но не е така. Не е така. Защото има значение. Сега не искам да правя това учение, но брат Христо ми каза, че е сънувал моя колега Иван Терзийски, че е осъден на смърт. Идва цар Симеон да се изпълни присъдата. И ти си ми го казвал, ако аз съм го криво разбрал, кажи. И аз отивам при цар Симеон и му говоря нещо за Терзийски и той казва да се помил. Така ли беше? Да. Беше приготвена една такава на французите, как става? Гилотина. И той така търпено обикали и в това време вие двамата нещо, той каза да се помил и свърши. А той е починал. Моя колега е починал. Но, той мой колега имаше да ми дава пари на мене. Взимаше заедно той от оня. Имаше да дава пари на мои колеги. И аз им казах, банката, прощаваме му от сърце и Господа му прости. И съм се молил за него и казвам, Господи, той беше партиен член. Ако ме е топил нещо, там в работата, в партията и така нататък, като партиен член, от сърце му прощавам да не бъде ощетен и осъден. И ето, ние като простиме и Бог прощава. Ако аз бех казал, той е ходил там партия да ме топи, не му прощавам. Ама Господ после каже, и на тебе нема да ти проста. Така пише писанието. Ако вие от сърце не простите на човечите прегрешенията им, и вашия небесен Отец няма да прости вашите. Няма да прости вашите. И има случай, когато се молим за некоя болна жена, рак на гърдите, на гениталите, прощаваш ли на мъжа ти? Няма да му проста. Няма да върши изтера. Не ме интересува. Не мога да му проста, той ми изневери и ме направи заразил. Абе, прости му, бе, жено, бе, прости му, бе. Не мога да му проста. Като не можеш, умираш и отиваш в ада. Трябва да му простиш. Трябва да му простиш. Ето, има много неща, които ние си мислим. Само вярвай, не се притеснявай. Ами не, само вярвай. Не само, трябва и да прощаваш, нали, и да те ограбят, и брат Христо трябва да прости на топлофикация, от сърце. Аз, брат Петър, не ги мразвам, защото ги съжалявам вече, защото не знам какво ще направя с тия, което ограбят. От сърце, брат Христо. Ама първо, моля ти да ми простиш, където съм казал, че злорастваш. Да. Поръка ти да ми простиш, защото си поварил от комуникация. Защото аз съм го казал, ама ти говориш истината, аз съм казал... Ама аз говоря, за да се стреснат хората, бе, не злораста. Мен ме боли за тия хора, дето са. Мен ме боли за дядото на Димчо. Защо гласна вратата и си отиде? Боли ме за тия хора, дето не иска да повярва. Не иска да повярва детето му да бъде спасено. Оле пък виде там, че дъщеря му е така се клати и не може да пази равновесие и от всякъде е заграден с възглавница. И аз се попитах, правило ли си това да, това да, помолихме си и тя седна и се успокои. Идва баща и полковник там, войнен, той пък войнен.
Воля ли беше? Не. Такъв пожарникар. Виждай, какво е станало с тебе? Дъще! Ами идваха едни християни, помолиха се и ето много добре съм. Казаха, че пак ще... Християни ли? Ако дойдат тук, аз ще ги разстреля. Християнин да не ми стъпа в къщата. Какво да правя за тия хора? Жал ми е за това момиче и за този човек. Българин! Кой му напълни главата с тия глупости? Кой? Партията ли? Държавна сигурност ли? Като влезе християнин в къщата си, оле-ле, какво ще се случи? И какво ще се случи? Айде, привличай го към себе си, той е. Жал ми е за тия хора, разберете ме. Не злорадствам, а казвам да се покаят, да спрат, да не се занимават. Некои път, дето, хоре, ден Мартин вика, Бог си прави шеги с хора. Прави шеги и удира шамари такива, че свет им се завива. Знам, че ме провалят. Нали, без работа бех, отидах в Централния кооперативен съюз, включих договор там да гледам гъби, да гледам кокошки, да се занимава с нещо. И един имаше там човек, който ми правеше номера. Да, ми мисля на края на годината, когато вече е замръзнало и знае, че гъби няма да има. Дадаха ми такива храна за кокошките с големо количество карбами, 200 кокошки измреха и аз се провалих. И трябва да внеса 1700 лева. Да им не са там. За нас съм 1700 лева и се радвам. Не знам, казвам ви го пред вас. Давам го там и всичко ми се подиграва там, Централния кооперативен съюз. И през зимата се качвам във влака, в купето, там купета имаше. И влизам в купето и всички станаха и казаха така, гледат ме, казаха. Знаеш ли какво съм? Какво бе? Оне, който те провали, вика Байданов, се напил и на костенец минал да пресече през линията, в това време идва бързия влак и го направи на кайма. Да злорадствам ли си? Да злорадствам, ама те всичките знаят, че ми провали и че аз дадох 1700 лева, такива на ветър. А обаче Бог поругаем не бил. Това го казвам, за да не правят мърсоти на християните, да не си въобразяват, че това ще направят, онова ще направят. Не знам, не съм сигурен, но ми правиха разни номера. Откраниха ми тия неща там. И там един комшия го ухапа змия. Ухапа го змията. В младост. Аз може и той да е, не знам. Ама не може да се правят тия неща и безнаказано. Защото Господ вижда, Господ наблюдава и затова ги говоря. Не пипайте! Не пипайте! Един там от долу камаца. Паднал довара, много от вас знаят довара на църквата, и негова страна, и той почна си взима камъни и си направи гараж. Абе, Димитре, не пипай. Имано е проклятие на Вселенски събор изговорено. Който открадне от църква, от манастир, от това, взима на главата си на дома си проект. Глупости, бе, я не ми говори глупости, бе. Моя дедо е бил, вика, свещеник. Абе, не дей, ще ти докараме камъни, ти не ги пипай. Парализира се. 5 години ходи на количка. И брат Лазар се свърза с негов братовчет. И той е братовчетни, свързани там с тех, все са братовчети. А майка му на този човек и моя баща са първи братовчети. И мислите ли, че аз се радвам, че той е на... И му казвам, Димитре, помниш ли камъните? Не трябваше ми човек. Псува всички богове. И си замина. И защо го казвам? Не пипайте от манастирите. Отрезал некой на Света гора кръста и го занесал на вторични суровини. И двамата му синове се разболяват и мислят, че са загинали. И после ги е заварил и го е... Вижте там, че е заварен кръста. Не, на парчето го сложил в един крас една бележка. Когато не погина, той връща го, а пък вече свещеници го е дал. А те са го заварили свещеници. Не пипайте! Затова го казвам. Не, че се радвам аз. Димитър ми беше втори братовчет. Уважавах го, почитах го, нали? Ние се уважавах. Защо? Не пипай там. Не го пипай. И оттам идват проблемите. А по този въпрос ви казвам.
мъртвото тяло вече нема го там. Нема го. Това е... Дори атеистите казват, че това са какво? Тленни останки. Тленни останки. Но почита към тия тленни останки, да ги заровиш в земята, да му отдадеш почет, е записано в Библията. Ако врагът ти почине, отдай му последна почет и направи това, което е Стария завет. Нали, брат Христо, това е Стария завет. Но има един случай по време на войната. Имало един летец, немски летец, който е свалил над 120 самолета. Над 120 самолета. И който излезе на въздушен, личен, он го смила, германец. Много добър летец. Обаче англичаните му скълъпват един номер и с един балон, се дигат с един балон, а в този балон е имал скрито оръдие. С шрапнели и той доближава нали, оръдието и те с оръдието и го свалят. Свалят го и след това му събират тленните останки, събират му там неговите лични вещи, правят един пакет и му отдават почет като на герой. И това нещо го снимат и го пращат на германците и казват, той наистина беше герой. И ние му отдаваме последна почет. Добре ли са направили? Да. Ми добре са направили. Пенсон, това мръсен германец, дай да го смачкаме тога да го... Добре са направили. Последна почет. За това е починал човек. Така че, когато умре ваш близък, не бягайте, няма да се оскверните. Не се докосвай до мене, аз съм свят. Еремия там къде. Какво си свят? Не се докосвай до мене, че ще станеш много грешен. Аз ви казвам, аз съм опитал, опит ви казвам. И аз бех настроен така, не хода на гробища, не хода на роднини, той ми починал братовче, той не роднини, бегам, съкън, защото съм много свят. Когато отида на такова погребение и присъства на погребението, погребението не е за умрелия. Това го запомнете. Погребението е за тия, които го присъстват. С брат Димитър ходихме един адвентист да го погребавам, защото адвентният пастир не иска да... И той бега да не се докосне до адвентист. А човек е починал. И какво? Какво ще стане? И какво се говори там? Радко, мой приятел почина. Брат му, брат Количев, Христо Количев, един адвентен пастир и един католически свещеник, прочетаха по-нещичко от Словото. Едно и също. Ама едно и също. Не искам, братя, да не знаете за починалите, за да не бъдете безнадежда, както не вярвате. И върху това се говори. И тия хора слушат. За тоа е за тия, които слушат. Присъствах на едно погребение в Долно Камарци на една моя съседка. А те, синовете, и мърмореха, негодуваха. Той явно е знаел и казва, обърна се към синовете и децата и казва, деца, ще дойде време да легнете в същия ковчег. Един по един всички ще легнете, и аз ще легна в същия ковчег. Затова сега си оправите отношенията. Каквото сте грешили, искайте прошка, помирете се помежду си, пред мъртвото тяло на майка, помирете се, прегърнете се, целунете се, братя, не се мразете заради ниви, заради имоти и заради такива неща. Какво страшно ще стане, като ти ще е едно погребение? Какво ще стане? Нищо. А за себе си ми казвам, че когато съм отишъл, когато съм казал две думи, че излизам оттам с някакво удовлетворение. Все едно, че съм изпълнил някакво задължение. Все едно, че съм си изпълнил някакво задължение. Това е положението. Добре, има ли други въпроси или да минаваме към второто? Кажи. А, сега, да предупреда. Колко е? 6:30? Има концерт. 6:30 в кино Влайкова. Сина на Здравка Тонева. Той идва тук да пее. Оперен певец ще изнесе концерт. Който има желание да отиде в кино Влайкова и да слуша този концерт.
А ние ще трябва да продължим. И други път да ни разкаже как е пял. Моля? А другия начин да ни разкаже какво е пял. Дали е пял християнски песни или е пял някакви други песни. Добре, ако има въпроси, казвайте, аз ще продължа да чета. Кажи ме. Евреи, много пъти ожестих се казва, праведният ще бъде... Чрез вярата си ще бъде си. Как да бъда праведен? Като съм грешен. Как да бъдеш праведен? Като слушаш и изпълняваш волята Божия. Достатъчно. Не тия, които ми викат Господи, Господи, а ония, които изпълняват волята Божия. Откъде да знае Божията воля? От Божието Слово. Трябва да го четем и да знаем каква е волята за нас. Каква е Божията воля? Сега... Нашето освещение, това е волята Божия. Да. Неговата воля е това. Да се очистим, да се осветим. Така. За всички седмокласници, за знания, за успешни матури, избъднати желания. Седмокласниците ще държат сигурно матури за 8-ми клас. Не знам кога е това, но тук някой предлага. За всички семейства в България, за покаяние. За покаяние. Сега има няколко семейства, които имат проблеми. И мъжете казват, и пари и дадох, и внесах и много пари в банка, и кола и купих, и пак не мирясва, и пак не мога да се разбираме. По този път няма да се разберете. Разбирането е, знаете го. Знаете го разбиране. Чакайте малко. Правят ни магии. Това е отговора. Сестро, покоряваш ли се на мъжа си? Не във всичко. Ама там пише във всичко. Не ви правят магия. Това е магията. Когато жената не се покорява на мъжа, ето е магията. Когато децата не се покоряват на родителите, ето е магията. За Виктор, покаяние, подходяща работа, продължаване на образованието. Амин. Да се молим за Ралица, 8 годишно момиченце, болно е от плевмония, от грипа, след това е дошло плевмония, били си и там антибиотици нещо, и тя не е добре. Господ да се смири за това момиченце Ралица. Да се молим за сестра Елия, има болки в щитовидната жлеза. За сестра Полина, има проблеми с щитовидната жлеза. За малкия Тодор, има проблеми в стомаха. За Магдалена, 7 годишна, за освобождаване от депресия. Има някакъв страх, вадите. Пламен се обади, поздравява ви, да се молим и за него, къде е мястото му в църквата, какво да прави. Ако не знае, това е време метла. Моля? Ако не знае, какво да вземе метлата да чисти. Ако няма друга работа, добре, че му кажа. Като няма друга работа, църква взима метлата и чисти. Мете там, парцала, нали и така. Да се молим за Янка от Русе. Делото е стигнало до Върховния съд. Тя дължи 2000 лева. Не знам къде е. На топлофикация ли е, на какво е. И заради тия 2000 лева, нали, държавата иска да й вземе апартамента, да го продаде и да си вземе 2000 или другите пари да й ги даде. А тя се намира във Франция. Ами... Ние ще се молиме
ама да си плати 2000. И нема да има проблем. Ми създаваме си проблем. Вие знаете, ето Димчо да каже там, я нема да платим. Е, нема да платиш, като дойдо да му взимат колата и плати. Я нема да платим. Но ще се молиме за Янка да се разреши този проблем, да ни вземат апартамента. Светлана от Пловдив за благословение на дома ти. Благодаря ви. Светлана от Пловдив за благословение на целия дом. Моля ви, брати и сестри, да подкрепим сестра Антоанета за пълно изцеление. Знаете, едете и два с патериците тук. Брати и сестри, цели 2 години Елисавета беше, преди 2 години Елисавета беше оперирана от рак на гърдата. Преди месеци направиха втора операция. Резултатите не са добри. Да се молим Бог да я укрепи. Елисавета, искрено покаяние, очистване на домовете. С нощи пак говорехме и този човек, който беше дошъл при мен, каза: о, да, ние имаме дома африкански такива, как се казват, маски. Маски африкански. Сега разнасят тия маски на мъртъвци. Хелоуин. Какъв е този празник на умрелите? Това са бесовски празнувани. Не го внасяйте в домовете си това. За всички свети, пътя, за всички. Карвате си дяволите в домовете, ако го... Ма детето иска. Ми то може да иска, ама няма да му даваш. Брати и сестри, да се помолим за Айше. Имала е тежко изпитание и сега и отнет мира. Нека се застъпим за нея. Бог да покаже милост и да я освободи от притеснението. Моля ви, подкрепете ме в молитва за моето дете Кристина и Васил, съпруга ми. Бог да промени сърцата им. Да подкрепим сестра Русица и дъщеря Йонка. Бог да им даде благословена работа според силите им. Според силите им. Брате и сестри, имам здравословен проблем, предавам го на Бога, но моля и за вашата подкрепа в молитва, сестра Верка. Амин. Това са нуждите, ако вие имате първо да прославите Бога и второ да предложите нужда, да се молим. Кажи се. Както ви казах, че там в началото преди да започнем, че имаме проблеми с четовидните влезания през при операция в понеделник. Когато ти четеш Евангелието, аз седях там и се молех. Устата ми се изпълни с елей. От слюнчестите жлези усещам вкус на зетин. Тече елей вътре. Какво е това? Елей! Вкус на зетин има. Това е осветен от дървено масло. Олей! Елей, елей. Миро. Миро. Да, усещам как слънчите ми жези. Еми, вътре, еми, като се моля. Щитовината да се оправи. Амин. Господ те помазва. Амин. Момента, Господ те помазва. Амин. Друг. Нужда. Там отзад си страва. По-силно. Искам да попитам нещо, което не ми е ясно. Сутринта, като бях на служба тук, нали, имало 10 часа на служба, и в проповедта брат Станислав, нали, говореше, за, че плътта и духа са непрекъснато в връждуване. Но той казва така: но не става въпрос за тая плът, а за духовната плът. Тя тази духовна плът, аз не я знам, не е ясно. Не ми е ясно, и ако може да ми обясните, защото... Да, да, има разлик. Прав е. Не, не знам. Плътският човек не разбира духовните неща, а и да иска, не може да ги разбере. Защото духовното, духовно се разбира. Кой е плътският човек? Плътският човек е човека, който не е новороден. Световният човек. Светският човек,
Той не е новороден. Той няма Божието. И той не може да разбере духовните неща. И затова Исус казва, не хвърляйте бисерите на свинете. Те няма да могат, те ще ги стъпчат. Те не могат да ги разберат. Те казват, вие не сте добре, вие не сте нормални. Как може цял живот да четете една Библия, не я ли прочетвате? За тех апостол Павел казва, че нашата вяра е глупост. Но ние знаем дали е глупост. Ние много добре знаем, защото сме опитали Бога. Ние сме вкусили от Бога. Ние сме били изцерени от неизлечими болести. Видяли сме изцеряването, освобождаването на наркомани, на такива пияници, на тютюнопушачи и на други, за един миг освободени. И знаем, че Господ е жив. Ние го знаем, ние сме го опитали. И затова не само вярваме, но го знаем. За този дух на този свят ние говорим. За плътския човек, духа на този свят. А духа на този свят не е материя. Той също е дух. И къде води този дух? Води към удоволствията, към развлеченията. А още в притчи Господ предупреждава. Ако изпълняваш капризите на децата ти, отпосле ще им превързваш раните. Какво значи това? Кои са тия капризи? Всичко това, което е в света. Това искам, онова искам. Влизам в домове на християни, влизам в детската стая, половината е пълна с играчки. Кво е това, бе? Склад, играч? Не, това е на детето с играчки. Какво са правили тия родители? Изпълнявали са всичките му капризи. И сега майка му ми се обажда и казва, молете се за децата ви. Ми, как да се молим, като вие изпълнявахте капризи? И тя идва ранена, идва еди как си. Ми, вие изпълнявахте капризите на децата си. Това е духа на този свят. На плъския човек. Той не може да разбере духовните неща. И затова е безполезно да спориме с такива. Ти му говориш, той не чува. Той иска да си го обясни материално. Говоря с един доктора на Балчик, на болницата, и му казвам, докторе, вие искате всичко да си го обясните материално. Как клетките там се оправят и така. Аз не разбирам, викам, от анатомия. По анатомия имах три. А той вика, говори, аз не вярвам на медицината. И как може да не вярваш на медицината? Какъв си по професия? Хирург. Еми, некой си чупи крака, ти го оперираш, гипсираш го, зарасне крака и той е готов. Така е, оперирам го. Но аз ли правя да зараства греха? Това крака, коста, пример. Какъв е той лекар? Духовен. Той мисли. Той мисли, както каза брат. Другите не мислят. Кой? Медицината? А без медицината не може. Ма, а Бог? А без Бог може ли? Не. Може ли без Бог? Ако Господ не изцери болния, напразно се трудат хирурзите. Бехме с него при един генерал, който беше катастрофирал. И този генерал се е прекръстил. И генерала го гледа, що се кръсти и той, какво ме гледаш? Ако той не те и цери, напразно се трудиме хирургите. От него зависи. Нали? От него зависи да ти даде живот. Така че има такъв плътски дух, който се занимава с плътта. И това са удоволствията. Това са удоволствията в този свят. Пиене, пушене, наркотици, секс. Други неща тичат към удоволствията, за да намерят щастие. Няма щастие. Стендал, ако не се лъжа казва. Всички пътища към щастието водат към едно и също място. И то се казва разочарование. Но си заслужава цел живот да го гониш щастието. Ама къде ще го гониш в плътските удоволствия? Няма да го намериш. Там е разочарование. Удоволствието е при Бога, щастието е при Бога. Аз съм изживял един миг на щастие, среща с Исус, среща с Бога,
тоя миг не го давам ни за цигари, ни за алкохол, ни за злато, ни за сребро. За нищо не го давам. Само 2-3 мига. А след това, ако се удостоя да бъда вечно при него, как това състояние е на блаженство. И блаженни, тия блажени, то мина от тука. Блажени излиза от тука. Обаче като ми даде 2 мига на блаженство, и журналистите ме, това е било некво сексуално. Какво сексуално, бе, глупаци? Сексуално. Какво сексуално? Не може да си представите в неговото присъствие, какво значи блаженство. Какво значи блаженство, присъствието на Бога? И ми е дал един миг да живея. А това ще бъде цяла вечност. И това да го загубиш, да го загубиш заради пари, заради власт, заради титла някаква, заради световен шампион или нещо друго да станеш, или за каквото и да го продадеш, не се продава. Исус казва, който търси небесното царство, прилича на човек, намерил съкровище, Юдавата продава, отията продава, всичко, що има, и купува тая нива и това съкровище, купува я. А ние като го намерихме, раздадохме всичко, представяме всичко, купихме съкровището, небесното царство, вземахме го и сега едно по едно започваме да си купуваме удоволствията на света. Едно по едно си ги връщаме и си ги прибираме удоволствията и изведнъж съкровището го няма. Защо? Ние сме го продали. Ние сме продали. Продали сме си душите. За какво? За земни придобивки. Земни придобивки. Нищо не струват. Вчера дойде богат човек при мен и каза, всичко имам, обаче детето ми е болно. Всичко. Жената й купих кола нова, сега иска още една кола. И 5 коли да й купа, пак няма да е доволен. Защо са тия коли? Викам, кара ли? Един път годината се качва. Страх е да се качи за това. И за кой са новите коли? За кой е това? За какво е? Имам един приятел. Купиха си Мерцедес. Колата се използва един път в годината да отидат от тука до морето и да се върнат. И пак в гаража и до година пак ще използват. Това е. Ама да имат кола Мерцедес. Хубава кола и така нататък. За какво ви е това? Един брат ми се обади, Евгений, там да се молим за него. Предлагат му нова работа, да се помолиме, ако е Божията воля да отиде на тая нова работа, може да е по-малко платена. И аз му казвам, Евгений, колко повече печелиш, толкова повече ще харчиш. Така е нагласена, че така повече ще харчиш. Ако имаш много пари, жената е, дай това да купим, дай това, не ти трябва работа. И натрупаш и запълниш апартамента с буклуци, после почва да ги изфърляш. Почва да ги изфърляш и пак да купуваш. И повече. А здравето не можеш да го купиш. И ако работиш 16 часа, както Йонка тук се оплаква, че нейната шефка е казала, ами нема хора сега, вземи и другата смена. Ами не може по 16 часа права да стои без право да седне и да почине. Е тия хора какви са? Има в Еремия, пише там, за тия работодатели. Некъде чете хонзи ден си работодател. Да тормозиш работниците и да изискваш от тех повече, отколкото е възможно да издържат. Какво е това? Какво е това? Ами такива работодатели ще дадат бой. И после чудят защо не върват работи. Няма да върват. Питай му почивка на този човек, бе. Времето дойде един човек от държавна сигурност в завода и събраха там всички бригадири да ни говорят какво било в Америка. В завода Форд, Хенри Форд, имат картотека, където на всеки работник се знае рождената му дата, именния му ден, на децата му рождените дати, имените дни, на жена му рождената дата, имените дни, и на всеки рожден ден, имен ден на член от семейството, получават подарък. Получават подарък. И тия хора, иди им кажи нещо против Форд, ще ти извадат очите. Грижи се за работниците, старае се да им, нали,
8 часов работен ден, 6-дневна седмица, 5-дневна седмица, намаляват ги и те са доволни. И те са доволни. Тук по 12 часа, по 16, по 18. Немаш право да седнеш. Не, ми немаш право, обаче Йонка има вече разширени вени. Може ли 16 часа да работи човек с разширени? И ми напуска. Напуска оттам. Спасявайте си здравето. Не дейте си продава здравето за пари. Ще взимате повече пари, това е съблазън. Това е съблазън. Ще взимате повече пари, ще работите, ще се преуморявате и после тия пари ще отиват в фармацевтичната индустрия. В касите на големите фармацевти. И научих, че големите фармацевти имат граница до некъде. Може да спечелиш примерно 100 милиона. Искаш ли да спечелиш 101 милион, те трепат, ликвидират. Не може повече. Там има някаква дисциплина. Обувайте се с топли чорапи, с топли дрехи. Не дейте да ходите да подценявате студа и после да глътате шепи с лекарство. Добре, ще се молиме. Сега, друг някой, има ли да представи някаква нужда? Когато не съм благодарила на Бога за проявата на милост към мене, към моя живот, към живота на моите близки, и ето сега слушайки всичко това, което брат Петър говори за светската суета и светския дух, който иска да погубим, особено младите хора, аз моля Бог да защити Самуил, Теодор, Ерик, тия деца, които израстват в нашия дом, и които деца още от малко са поверени на Господа. И Бог да допуска този светски дух да влиза в техния живот, а да ги пази от светския дух, от суетата. И специално се застъпвам, тъй като Самуил е при мен, Бог да му дава тази мъдрост, а и на мене мъдрост и знание, да мога да говоря с него, да общуваме чрез Божия дух, за да може това момче, навлизайки в живота, да върви по Божия път и Бог да промени характерът му, защото и от него, като повечето младежи, има една гордост, която той е осъзнава и попречи. И моля Бог да му намери най-добрата работа, защото той в момента се бори да работи и да има материална самоиздръжка. Иска да работи, за да може да получава средства, което да му помага и в следването, и във всичко. И за това благодаря на Бога и за безкрайната му милост. Благодаря ти, Господи. Добре, ще се молим за Самуил, за Теодор и не само за тях, за всички млади хора. Светският дух да не прониква в домовете ви. Да не прониква, защото завладява душите на младите, на децата. Почват сложна работа е да не ги говориме. Тия семейства, ние се молим за тях. Но ако не искат да изпълняват Божието Слово, няма и да се получи. Словото е ясно и просто. Децата да се покоряват на родители, жените да се покоряват на мъжете, мъжете да се покоряват на Бога. И нещата върват бе, проста работа. Проста работа. Кажи се, за не живе. За баба и за това гледам момиче, където и за... За Боле, да се молим. А, да се молим. Добре. За целия ви дом и род. Да се молим за внуци и правнуци на сестра ми. Добре. Друг, кажи. Щитовидна жлъз. Искам първо да благодаря на Бога, защото не бях... Да благодаря на Бога, не бях паднала, тая ръка ме болеше, нали? И Бог ми... Поправили се. Добре. Да. Обаче пък сега, оня ден майка паднала и се ударила в главата и да се помолим за нея Бог да изцели. Сега, казах го миналия път, във вторник, повтарям, тя падна, майка сега е паднала, други падат, от Пирогов се обаждат, внимавайте старите хора, абе внимавайте,
Не само внимавайте, молете се бе хора бе. Излизаш от къщи и казвай, Господи, пази ме от препъвания, от падания, от наранявания. Абе помоли се и тръгвай тогава. Защото има и сили, които бутат хората. И хората, като че некоя е така, бутнаме и аз падна. Има сили, които те води да се препъниш там нека. Ай, разбира се, пазете се от греха. Внимавайте, пазете се от греха. И се пазете от тия паданици. Защото сега ще залади и като не внимаваме и не се пазиме, ама Господ ще ни опази, ама нема да ни опази. Ще ни опази, ако ние се пазиме и го молиме Той да ни пази. Кажи и Бойки. Можем за една възможна сестричка от църквата Белена. Сестра Маша, която е на 82 години. Матия. Маша. Руска. Маша. Да. Руска. Да. А, живее в държавно жилище и съпруга е починал през 2000-та година. Тя е трябвало да уведоми там общината, за да я настанят в по-малко жилище. Тя не го е направила, защото не е знаела. И сега я изваждат от жилището. И сега е вас през зимата в жилище. Да, да. За две седмици трябва да освободи жилището. Просто да се помолим за Божията воля и да й даде тези сърцето. И... Много тежко. Еми да се молим за Маша, Господ да промисли. Кажи, Маре. Искам да предложа да се молим за отец Иван. Знаете, че катастрофира. Да се молим Бог да го изцели. Амин. Иван от Нови Хан. Да. Там гумата, сестра Здравка, какво стана с окото? Сега имам и друг проблем. В момента имам някакво сърцебиене. И насам към идване в родителния дом, просто спирах на няколко пъти и почивах, защото много се изморявах. Изморяваш се бързо. Някакъв проблем тук в областта на корема. Окото, също за дясното око да се помолим, защото си пръснах там този препарат с белина и надявам се Бог ще очисти всичко, ще му освободи. Те тия запръскани са така направени, че човек може да се заблуди, нали, то това е квадратно, вместо на там и като го обърнеш и право в очите. Абе Господ да ни пази и да внимаваме, защото... И да се помолим за зет ми, че е паднал някаква, какво беше от тези, които върху ръката му, пале някакво и му скъсвало мускула на лявата ръка. Те ще го шият сигурно. Болницата ще го зашият. Добре, Цецки. Не, Бойка. Аз благодаря на Бога за неговата милост. Моля и за вашите молитви, да се помолите и за Здравка, отново, която е със сърцебиене има. Имала е тази седмица. Зле е била пред нощта и за мен е за изцеление. Гинекологично и урологично. Добре. И за работа подходяща. И за подходяща работа, Бойка. А не Бойка бе, Галя. Искам да благодаря на Господ от събранието за едно нещо, което направиха с мен една нощ. Значи месеци наред имах едно възпаление по дихателните пътища и какви ли не неща съм предприемала. За малко отихне болката в гърлото, кашлицата подотихна и после пак започна. И нищо не помагаше, дори накрая се съгласих и приех и антибиотик да пия. В момента, в който свърших антибиотика, отново болката в гърлото се появи пак с много голяма сила. Така че нощно време с хапчета съм била през нощта, за да потуши малко болката. Обаче една нощ попаднах на едно хваление в интернет. Хваление, което прославя разпнатия Господ Исус Христос. И докато го слушах, един такъв молитвен дух слезе върху мен и аз започнах и аз да плача, да казвам очистима от всяка нечистота. Това, което не го осъзнавам, махни го от мен. Искам да съм с теб. И
върта една си легнат без бомбона. Не съм се събуждала от болка, но сутринта установих, че вече нищо не ме боли, това вече доста време. Краето тук беше с възпаление. Искам да ви предупреда, използвайте ментовите бомбони леко, ако усетите запушване на носа или гърло, веднага взимайте бомбони. Помага. Веднага унищожава тия микроби, но най-вече пазете се от греха. Да се пазим от греха, тогава Господ ни... И тогава и той ни казва, и той ни пази. Кажи, нали? Искам да кажа, то видно. От време на време нещо в кръста. Да, така като с бъснеме и жептири. Да се молим за това. И за съпруг за дъщеричката. За кой? Съпруг за дъщерите и съпрузи за синовете. Господ да даде подходящи съпруги и съпрузи. Защото е страшно, когато попаднете на неподходящи хора и става домовете ад на такива хора, имайте предвид, нямаме нищо против невярващите хора, но по-лесно ще се разберат двама невярващи, отколкото вярваш и невярваш. По-лесно. Това са два свята. Два свята влизат във война веднага. Кажи, Стрелер. А кръвното как е? Нормално. Добре. Добре. Кажи се. Молим за Йордан за освобождаване от естествената болест. За Йордан. За Йордан. Да може да пази равновесие и да идва на служби. Кажи се. Молим за Юлиана. Има страхова невроза. Страхова невроза. Страх е, че нещо... Юлиана, да, добре, сестра Света. Страхова невроза, но трябва да видите източника на тази страхова невроза. Не бойте се, 400 места пише в Библията, не бой се, не бой се, не бой се. Не бой се, ама страха, очите на страха са много голям. Добре, друг има ли? Брат Христо, извинявай, че не те виждам. Благодаря на Бога, че мога да влизам и да излизам. Благодаря ви, че тази година направи две неща, които те са материално това бъдство, но то е свързано с опазване на земята. Просто трябваше там на една нива да се сложат колчетата, аз не знае как ще стане, Господ помога. Там ще има проблем, но по-нататък как Господ може ги махне тях. Ами, основното и това е покаяние и спасение на народа ни, защото иначе, както е казано, трябва да изчезнем, а по-добре да не изчезнем. По-добре е да не изчезнем, по-добре е да се покаем. Така. Моите проблеми, основните така, те са тия 7 области, но Господ, моля, мисля, че не е грях, да не дадеш потвърждение за тия неща, които ми дава нещо за мене, за да не се съмнявам, защото ти казваш, че съмнението е лошо нещо. Чувам гласове, така ще стане, това не става. Господ знае как да знае, че той не може да лъжи, той е правилен. Нема да се разсърди този глас, ако му кажеш, ако си от Бога, говори, ако не си, млъква и в името на Исус. Казвам му. Казваш. И той продължава да говори. Обикновено продължава. Добре. Друг? Няма. Да се изправим, защото 6 часа. За кой? Както има ограничени наводнения, а в Гърция има минал среди морски циклон, в Атина има страхотни наводнения. Да се молиме Господ да опази България от наводнения, защото има частични наводнения, вчера е имало. И тия циклони да ни защити Господ и... И за мека зима без... И да ни прати малко топъл въздух от Африка. За по-мека зима, за сиромашията да изкарат по-леко и така. Господи, ти чу всички нужди, устни, писмени, но преди да ги напишем и ти ги знаеш, ти си вездесъщ Бог.
Ти знаеш дори кога тези нужди ще се появат, ти знаеш кога ще бъдат представени. И ние идваме при Тебе и искаме тези хора да ги докоснеш, да ги помилваш, да ги изцериш. Господи, молиме Те за Стойна, която има рак на гърдата. Докосни се до нея. Тя има други проблеми. Нейният Атанас е болен от шизофрения и се нуждае от освобождение нейният 37 годишен мъж. Господи, милост за този дом. Помогни на съпруга и Георги да повярва. Привлечи го към себе си, Господи, за да може да бъде очистен този дом и да може да бъде спасен целият дом. Молим Те за Велина, дъщерята на Стойна. Престои раждане и затова Те молиме да роди здраво и силно, нормално детенце, а и тя да бъде без каквито и да осложнения. Молим Те за съпруга на Велина, смили се за него да се покаи, да повярва. Господи, молим Те за Радостина от Варна. Нейната баба се обажда винаги в неделя, когато сме се молили. Радостина лети, скача, радва се и след няколко дни депресията отново я атакува. Ние не знаем каква е причината, но Те молим, ако там има някаква крепост на Сатана в живота на Радостина, разруши я и унищожи, Господи. Помогни на това младо момиче да си намери приятел, да се задуми и да се грижи за дом и семейство. Милост за Юрий, 13 годишен с много висок диабет. Господи, молим Те за Цонио, Маргарита и Светослав, на които в Келифарево наводнението отнесе цялата къща с всичката покъщнина. Смили се за тия хора. Господи, промисли как ще прекарат зимата. Ето има наши брати и сестри, които им предлагат. Нека да, ако им е удобно, да се преселят и там да прекарат зимата. Молиме Те за Йонка и Росица за работа. Ето, говорихме за Йонка. Не може да издържа това натоварване. Милост за Кристина, Василий и Розалия. Милост за Наташа и Росица. Милост за Йордан, Господи. Молиме Те, помилвай го, за да може да го виждаме тук между нас. И цери главата му, премахни тази загуба на равновесието. Същото Те молим и за сестра Елена. И цери главата й. И цери я, Господи, да може да пази равновесие, за да не падне и да не се нарани. Молиме Те за Йордан от Пещера, който има същия проблем. Господи, помогни му, изцери го и помилвай го. Благодарим Ти за сестра Сарка, че операцията минала добре, 3 байпаса, сърцето, клапа е поставена, но сега Те молиме да отвориш врати в Банки, препоръча Ти малко да стои там на бални от санаториум, но няма места, ние Те молиме да отвориш врати. Молиме Те за сестра Неджибей, всичките и внуци, и правнуци, и цели род. Спаси този род, Господи, благослови и помилвай целият дом. Господи, молиме Те за Калинка и Антуанета от Балчик. Благодариме Ти за тая промяна при тях, но Те молиме за съвършено и царение и съвършен мир в техния дом. Господи, помилвай целият дом и род на Калинка. Молиме Те за Станиела и за Бойка и за целият дом и род на сестра Бойка и за дъщерите й. Молиме Те за брат Димитър, който е между нас, за финанси. Молиме Те за брат Методий, който е катастрофирал в Съединените щати. Господи, помилвай го, благодариме Ти, че няма почупено, няма много наранени, но може би се е оплашил и Те молиме да го освободиш от депресията. Сега отново Те молиме за брат Пламен. Господи, помилвай го. И ето той пита, каква работа ще му намериш в църквата, а брат Димитър му предлага метлата и да почне да мете и да започне оттам.
Ние те молиме, Господи, за тези люди, които ги прочетах тук, за Виктор да се покае и за подходяща работа. Ти знае всички работни места в София и затова те молиме, помогни му да се намери най-приятната за него работа. Молим те за всички семейства, християнски, па и нехристиански, за искрено покаяние. Молим се за искрено покаяние на жените в България, да престанат да се големеят, а да се смиряват и да се покоряват на мъжете си. Молим те за децата, Господи, на България, за учениците. Опази ги от тоя Хелоин, от тия вампири и таласами. Опази ги да се погнусат от тия гнусоти. Господи, смили се над нашия народ и опази ни от наводнения. Ето имало и вчера някакви наводнения. Молим те за сестра Верка, има здравословни проблеми, които ги е предала в Твоите ръце. Но ние те молим да й помогнеш тези здравословни проблеми да изчезнат и тя да бъде здрава и силна. Господи, милост стори за сестра Кристина, за Васил и за Розалия. Ние вече се молихме, но отново те молим за тях. Помилвай ги и благослови ги. Господи, молим те за сестра Айше, която има много тежки изпитания. Помогни, Господи, да се върне нейния мир, защото в тия изпитания лукавия е успял да ограби мира й. Молим те за Елисавета, която е била оперирана преди 2 години от рак на гърдата. И преди месец е направена втора операция и резултатите не са добри. Ние те молиме за пълно очистване и покаяние на Елисавета. Дай сили да изповяда, ако е извършила смъртни грехове, за да може Божия дух да подейства и този демон на рака да напусне гърдата и да напусне тялото й. Господи, молим те за Юлиана, която има страхова невроза и се бои. Господи, ако тя извърши окултни грехове, припомни ги да ги изповяда. Ако има срещу нея изговорени клетви, магиосничества, заклинания и други сатанински дела, разруши ги, Господи, и освободи Юлиана да бъде съвършенно свободна. Моля ви, брати и сестри, за подкрепим Антуанета за пълното и царение. Вие я познавате тук с патериците, където идваше. Имаше проблеми и за жилището. Промисли, Господи, и за материалните и нужди. Светлана от Пловдив моли да се молиме за благословението на целия и дом. И ние те молиме не само нейният дом да благословиш и да изцериш, но да помилваш и да благословиш и целия и род. И сега те молиме, души святи, за всички уния, които вдигнаха ръце, за Здравка Тонева, за Бойка малката, за сестра Светла, за всички други, които имат, каквито и да са материални, физически, духовни проблеми, ти да ги разрешиш. Но има едно ако, което ти си поставил, ако търсим първо Божието царство и Неговата правда, всичко това ще ни бъде предадено. И затова те молиме да ни помогнеш първо, на първо место в живота си, да търсиме Твоята правда и Твоето царство и да помним, че сме посланници и сме жители на друго царство небесно, да внимаваме как стоим, как се обхождаме, как говориме. Господи, помилвай ни, слава Тебе,
Молиме те сега в това студено време да ни опазиш от препъвания, от падания, от подхлъзвания. Пази ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, слава Тебе. Алелуя! Молиме Ти, мини сега Душе Святи от глава на глава и от сърце на сърце. И премахни всеки страх. Премахни всяка болка и всяка немощ от телата, душите и духовете ни. Молиме Ти, изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи, изцери окото на сестра, здравка, която е пръснала нещо срещу очите си и сега е повредила окото си. Но Ти очисти окото и изцери, Душе Святи. Молиме Ти, изцерявай уши и отпушвай уши. Молиме Ти, изцерявай гърла, изцерявай, премахвай възпаление на синузити. Изцерявай язви, гастрити, колити. Изцерявай панкреаси. Молиме Ти за съвършеното изцерение на Боремира, на панкреаса на Боремира. Изцери я и помилвай я. Господи, молиме Ти за ония брати и сестри, които са се отклонили от Тебе, за Николай на Цецка, за Николай на Марта. Развържи ги от бесовете и помилвай ги, Господи, и върни ги при себе си. Молиме Ти, изцерявай души святи, черен дроб, изцерявай жлъчки, изцерявай далаци, изцерявай бъбреци, изцери бъбреците на Симеонка. Изцерявай щитовидни жлези, изцери щитовидната жлеза на Поли, изцери щитовидната жлеза на Елия, изцери щитовидната жлеза на Симеонка. И ако има и други с възпалени щитовидни жлези, изцери ги, Господи, и помилвай ги. Молиме Те, изцерявай кости и стави. Молиме Те, изцерявай, Господи, душевни заболявания. Развързвай насилваните от дявола и освобождавай домовете на ония, които са насилвани. Ти обикаляше Юдея и Галилея и развързваше и освобождаваше насилваните от дявола. Особено Те молим за Николай на Марта. Развържи го, Господи, защото става вече нетърпимо състоянието. Техните съкооператори искат да ги селят оттам, защото е блъска по стените и те не могат да спят. Господи, смили се за сестра Марта, смили се за Николай, смили се за майка му, смили се за баща му. Господи, помогни им и те да се смират пред Тебе, за да действат. Опази ги от всяка гордост. Господи, за нашите сестри и братя, които са искали да дойдат на това събрание, но не са могли по една или друга причина да дойдат там, където са. Докосни ги, помилвай ги, благослови ги, слава да бъде на името Ти. Ние Те молиме за нашия брат Мартин в Германия. Благослови го и цери го от това заболяване. Молиме Ти за Мартин Димитров, радва се, че е казал пред Тебе, ако е волята Ти да влезна, ако не, да не бъде, си гледам работата. Моля Те да го употребиш там в Народното събрание, да му помогнеш да се смирява пред Тебе и да не се страхува от никой, защото Ти ще бъдеш с него. Господи, помилвай го, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Молиме Те за домовете на християните, молиме Те за внуците, правнуците. Господи, помилвай ги, пази ги. Молиме Те и за брат Мартин, който е между нас. Благослови го, помилвай го, ръководи го, пази го. Употребявай го на Божията нива. Господи, моля Те да го пазиш, както си ни обещал, като зеницата на очите си. Господи, разреши проблема и на сестра Ваня с нейните дъщери да се разберат с тия делби, да не се намразят, да не се настроят едни срещу други или срещу майка им.
Господи, помилувај ги, слава Тебе, благодариме Ти, молиме Те за сестра Димка, Господи, благодариме Ти, че възпалението не се увеличава, но ние Те молиме това възпаление да изчезне на крака и в името на Исус, да се разпръснат враговете на Господ Исус Христос от дома на Димка. Молиме Те също за сестра Тина от Кънчето, от Герман, съвършено и цели крака и премахни възпалението и освободи от диабета. Господи, и цели от този демон. Молиме Те за брат Димчо и цели го и цели, Господи, ухото му да престане това възпаление и това шум в ухото му, да изчезне този шум в името на Исус, дяволе, да се махаш от брат Димчо. Махай се от сестра Здравка от ушите й. Махай се, враже лукави, отиви там, където Бог ти определил място. Молиме Те за брат Христо, неговите седем области в живота му. Господи, молиме Те да го изобличаваш, ако се появи лъжлив дух. Разкривай го веднага, Господи, изобличавай го. Давай му сам той да разбере, че това не е твоят дух. Научи го да познава гласът ти и да не слуша гласовете на чужденци, но само Твоя глас да слуша. Господи, благослови неговия дом и род, слава да бъде на името Ти. Благослови домовете ни, родовете ни, народа ни. Опази България, Господи. Гърция била разтресена от земетресение тая сутрин. Ние Те молиме да ни опазиш, България, от катастрофално земетресение, от катастрофални наводнения. Милост, Господи, за България! Смили се и вразуми Ти, управници, да се разберат едни помежду си и да се грижат за народа си, а не за личните си стопанства и личните си сметки. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Алилуя, слава Тебе, Господи, благодариме Ти, славиме Ти, Те величаваме, Свята Тройце. Един Бог в три лица и сега желаеме, Отче святи и праведни, да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всевъзвика, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син на Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слез от небесата и се въплатил тук за света и Дева Мария и стана човек, човек и е ясно за нас при Понтия Пилата и страда и е погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Святаго Господи, животворящия, който от Отца изхожда, Томуто се покланяме и го славиме,
наявно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин.